18. И бързо се освободи от роклята, нахлузи панталон и риза, окачи оръжието си. Изрови късо кожено яке и го облече в движение, докато тичаше надолу по стълбите. Осъзна, че е подценила партньорката си, когато я видя да излиза от асансьора с Майра и Мейвис. Почти изтрезнях, заяви Пийбоди. Ще доизтрезнееш по пътя или оставаш в колата. А вие се погрижете долу всичко да бъде наред. Не се тревожи, положението е под контрол. Купонът тече с пълна сила, уверия Мейвис. Казах на Съмърсет и той докара колата ти отпред. Добре си се сетила. Не зная кога ще се върнем. Пийбоди. Пийбоди леко пребледня, когато свежият въздух е лъхна, но се качи в колата почти без да мърмори. Не си и помисляй да повръщаш тук, ако... Не, гаденето отмина. Къде отиваме? В някаква сграда на Пъл. Ще бъде напълно свежа, когато... Каква е тази кола? Моя е. От сега нататък това ще бъде превозът ни. Твоя, лично твоя? Пийбоди огледа таблото. Готини джаджи. Използвай ги, за да откриеш най-прекия маршрут до Пъл 509 и да разбереш, що за сграда е. Пийбоди изпълни нареждането. Триетажна, с много собственици, по-настоящем празна. Занемарена, отчаяно се нуждае от ремонт. На монитора ли искаш маршрута, или аудио? На монитора. Мразя да слушам тази говореща машина. В запусната сграда, на втория етаж. Изглежда този път убиецът не е искал трупът да бъде открит толкова бързо. Намира се извън територията на 18-ти отряд, но не твърде далеч. Сигурно колегите на Колтрейн познават терена. А календар и систо. Трябва да бъда в течение. Иф е осведоми, докато се носеха с шеметна скорост към центъра. Сградата представляваше жалка гледка, сива купчина бетон, щедро изрисувана с неприлични графити. Прозорците зееха си с почупени стъкла като старческа уста с оредели зъби. Няколко от тях бяха заковани с дъски, голяма част от които се клатеха като пияни. Веригата и резето на входната врата бяха привлекли нечий интерес достатъчно, за да бъдат изтръгнати. Дори ремонтирана би изглеждала смешно. Две полицейски коли бяха паркирани плътно една зад друга до бордюра. Двама униформени стояха на ниската циментова площадка пред входната врата и си бъбреха. Прекратиха разговора, когато Пийбоди и Ив слязоха. Отдел убийства, каза Ив, извади значката си и я окачи на колана си, докато Пийбоди изваждаше принадлежностите за оглед от багажника. Трупът е на втория етаж. Ние сме подкрепление. Първият пристигнал екип е вътре. Сградата е празна, претърсихме навсякъде. Донесохме прожектори, защото е тъмно като в рок. Ив кимна, огледа веригата и резето. Вратата не е разбита тази нощ. Не, лейтенант. Патрулираме в района. Така е от няколко месеца. Навъртаха се наркомани. Собствениците се оплакаха и ги изгонихме. Просто са си намерили друго свърталище. Вътре вонеше на урина, повръщено, прах и нечистоти от десетилетия. Униформените бяха сложили един от прожекторите на първия етаж и сенките танцуваха по купчини парцали, хартии и безброй отпадъци, оставени от наркоманите. Ив предположи, че изкъртените дъски на пода са били изгорени в ръждясалия варел в средата, с който са се отоплявали. Навярно и липсващите дървени стъпала, помисли си тя, докато прекрачваше дупките, за да стигне до втория етаж. На светлината от прожектора се виждаше миша дупка, с новородени като безформени късчета желе, лакомо сучещи от издутия корем на майка си. Зад нея Пийбоди издаде звук на отвращение. Не се гноси, за Бога. Ние сме ченгета от отдел убийства. Мразя мишки. Или може би бяха плъхове. Сигурно са плъхове. Щом таткото го нямаше при тях, значи е някъде другаде. Пийбоди светна с фенерчето наляво, надясно, нагоре и надолу. Само чака да се изкатери по крачула ми и да ме захапе за задника. Дори и да стане, не се дръж като гнуслива женска. Лейтенант дала си детектив Пийбоди, извика Ив. Отдел убийства. На втория етаж, на ярката светлина на прожекторите, един от униформените тръгна към стълбите. Полицай Гилдър, лейтенант. Партньорът ми разговаря с хората, подали сигнала. Тях ли искате да видите първо или трупа? Трупа. Ето там е. Обадили са се двама клошари. Тук няма нищо за вземане. Тези вехтории са били зарязани дори от наркоманите, но все пак влезли да потършуват. Твърдят, че са го намерили, докато ровели сред купчи на стари одеяла. Първо помислили, че
че спи, после разбрали, че е мъртъв. Веднага позвонили. Клошар изграждан с съзнание. Да, трудно е за вярване, а? Но сами дойдоха при мен. Нямат оръжие. Когато пристигнахме, ни заведоха до трупа. Разпознахме го по снимката, която получихме при обявяването му за издирване, съобщихме в централата. Гилдър посочи тялото. Ето го там. Ив застана на прага на нещо, което навярно в миналото е представлявало малък апартамент. Да, ето го. Седеше на мръсния пот, облегнат с гръб на стената. Беше гол и на гърдите му се виждаше малка рана и струйка кръв. Нищо за вземане, помисли си Ив. Това бе посланието на убийца. Приклекна, за да огледа позата на тялото и всичко около него. Има стъпки в прахоляка, вероятно от клошарите. Виждате ли тези петна? Убийцът е ползвал запечатващ спрей и изглежда е бил с полицейски ботуши. Ако нещата се бяха развили другояче, за няколко дни или седмица щеше да се събере още прах. Нямаше да видим петната. Пробождане в сърцето, смъртоносно. Веднъж, тънко острие. Съвсем отблизо и лично. Потвърди самоличността и часа на смъртта, Пибоди. Ив се напръска с запечатващ спрей, извади микроскопски очила и се приближи към трупа. Може би кинжал, предположи тя, когато огледа раната. Без пръски и цапане. Трябвало е да стане бързо. Покрива го с прашни дрипи. Никой не би го видял под тази купчина в тъмното. Прозорецът е закован. Ако случайно бъде намерен от наркоман, бездомник или клошар, повечето от тях не биха се обадили. Отпечатъците съвпадат. Род Санди, каза Пибоди. Час на смъртта 1:15 тази нощ. Хитро. Хитро. Оставяш му малко време за паника, да се поизпоти, разиграваш го. После го подмамваш тук, когато вече е толкова изнервен, че не разсъждава трезво. Трябва да влезе навътре, далеч от улицата. Пристигаш преди него, придумваш го да се качи на горния етаж. Краката му се подкосяват. Не иска да стои дълго на подобно място. Иска час по-скоро да се махне. Измъкни ме от тук. Не мога да остана в тази дупка. Отговаряш, спокойно, всичко е предвидено. Може би дори слагаш ръка на рамото му. Така застава стабилно и можеш да улучиш точно когато го погледнеш в очите и забиеш кинжала в сърцето му. Свали очилата. Разсъбличаш го, за да изглежда сякаш е убит заради дрехите и това, което е в джобовете му. Но не е толкова умно да го покриеш. Престарал се е. Както и с това единствено пробождане. Подходът при грабеж не е такъв. Може би си решил да се поперчиш. Убиецът е трябвало да го поизцапа, отбеляза Пибоди. И да го остави върху купчината парцали, а не да го затрупа с тях. Именно. Точното смъртоносно пробождане сочи убийство и може би известна гордост. Никакви посмъртни контузии, каквито биха могли да се видят, ако е бил преобръщен, докато някой е събличал дрехите му. Трябвало е да внимава да не остави следи. Впрочем всичко това е било загуба на време, защото не сме идиоти. Ив се изправи. Да повикаме оперативната група и екип от моргата. Отивам при клошарите. Изглеждаха типично, помисли си Ив. Две човекоподобни същества, покрити с дрипи и пластове нечистотия, под които бе почти невъзможно да се отгадне пол и възраст. Седяха на пода, с кошница на колела помежду им. Беше пълна с още дрипи, обувки, счупени играчки и куп повредена електроника. Представиха се като Кипи Боб. Целите ви имена, ако обичате. Не сме ги запазили, каза Кип. Запазваме само онова, което ни върши работа. Боб притискаше огромна торба. Което може да се използва или продаде. Не вредим на никого. Добре. Къде търсите такива неща, които можете да използвате или продадете? Никой друг не ги иска. Кип свира мене. Никой не живее тук. На никого не му пука. Видяхте ли още някого тук? Само мъртвия. Случайно да сте идвали и с нощи? Не. С нощи бяхме на Бликър. Една жена изхвърля разни неща там всеки петък вечер и който стигне пръв, може да докопа нещо прилично. Добре. В колко часа дойдохте тази нощ? Кип повдигна ръката си, потупа по счупеното стъкло на часовника си. Все показва един и същи час. Ето как беше. Влизаме, качваме се на най-горния етаж и започваме оттам. Горе няма много, така че слизаме на втория и започваме да ровим. Може би ще намерим някое запазено одеяло или чорапи в купчината. А вместо това намираме мъртвец. Взехте ли нещо от него, от купчината?
Намерихме го почти веднага. Не вземаме нищо от мъртвите. Иначе ще горим в ада, мъдро кимна Боб. Какво направихте тогава? Обадихме се на 911. Така е правилно. Да, точно така. Значи имате линк. При въпроса Боб притисна торбата по-силно. Мой си е. Да, твой си е. Благодаря ти, че си го използвал. Можем да ви заведем в някой приют, ако искате. Не обичаме приюти. Там някой ще ни украде със сигурност. Ив се почеса по ухото. Добре. Какво ще кажете да ви подслоним за няколко нощи? Стая, легло. Не в приют. Кип и Боб се спогледаха. Къде? Полюбопитства Кип. Полицай Гилдър, има ли наблизо хотел, където можем да ги отведем за две нощувки? За сметка на града. Разбира се. Знае един на Бродуей. Метро Армс. Клошарите се спогледаха още веднъж. Няма да плащаме. Не, градът поема разноските като благодарност за съдействието ви. Макар и с все още запечатани ръце, и встисна техните. Не е нужно човек да убива заради някаква вехтория, отбеляза Кип. Хората захвърлят достатъчно, добави Боб. На улицата Ив огледа сградата и околните здания, докато оперативните влизаха и излизаха. Който живее или работи тук, не може да не знае за подобни сгради. Убиецът има предимство, че е на своя територия, не толкова добре позната за жертвата. Ако не бяха Кип и Боб, кой знае колко време щяхме да търсим Санди под дърво и камък. Всички подозрения за Колтрейн падат върху него. Когато го намерим, би трябвало да изглежда, сякаш се е опитал да се покрие, но е бил проследен и убит. Бихме могли да заключим, че си е плюл на петите, за да избегне арест и щом е толкова близък с Алекс, Алекс да остане под подозрение за Колтрейн. Бихме могли. Ако не беше нашето мото. Изражението на Пибоди стана сериозно. Не сме идиоти. За съжаление Санди се е оказал такъв. Да вървим да го документираме. Страхувах се, че ще кажеш това. В централата бе доста оживено в нощните часове. Хленчене на проститутки, стонове или истеричен смях на наркомани, плач на жертви. Ив се затвори в офиса си да напише доклад. Когато линкът извънна, нетърпеливо го грабна. Календър, зарадвай ме. Календър се усмихна до уши. Има с какво. Нека започна с най-сочното и апетитно парче. Всъщност две. Трансмисии от Омега до Ню Йорк, потвърдено. Изпращани и приемани от нерегистрирани линкове. И. О, и е, бейби, народната планета е използван същият линк. Номерът съвпада. О, и е, бейби, повтори Ив като ехо. Кодираните съобщения от тук до там не са регистрирани. В този дворец на развлеченията е паднало голямо замаскиране. Можеш ли да ги разкодираш? Никой код не може да ми се опре, но ще бъде нужно малко време и няколко часа сън. Междувременно си сто си поприказва с един другар по чашка на старото ни приятелче Сесил Рауч, който се оказа, че е бил дежурен в отдел комуникации във въпросния час. Казва се Арт Зибън. Отначало се правил на тъп, но поумнял, когато си сто го притиснал. Било адски забавно. Зибън твърди, че Рауч му е дал хилядарка, за да заличи трансмисиите от регистъра. Просто услуга за приятел, с компенсация. Това е ценно. Още по-ценно е, че услугата включвала и изтриване на записа от банята на Рикър. Значи е заличен. Моля те. Календър махна с ръка, сякаш да прогони мушица. Нищо не е заличено, когато аз съм наблизо. Ще го изровя. Впрочем получих разрешение да претърси работното място на Рауч. Знае ли? Все още не. Ще. Дръж го в неведение. Погрижи се да не успее да се свърже с никого на земята. Или там. Никаква комуникация. Закопчай ги, Календър. Него и другарчето му по чашка. Действам. Тази работа е страшно забавна. Докато се забавляваш, постарай се нищо, дори прашинка да не достигне до Рикър. Искам да стои под ключ. Ако за директора има някакъв проблем, да ми се обади. Но Рикър да не мърда никъде до ново нареждане. Разбрано, каза Календър и затвори. Ив добави новата информация и стана да допълни материалите на таблото. Готова съм, заяви Пибоди, когато влезе. Освен ако искаш да съобщим на близките тази нощ, можем да. Замълча, когато забеляза новите разпечатки на таблото. Получила си още нещо. Календър потвърждава за трансмисиите от Омега.
кодирани са, но казва, че може да разбие кодовете и е открила съвпадение с изходящите и входящите обаждания на линка, който Фини откри. Разкрила е служителя. Ив потупа снимката на Зибан. Надзирателят, подкупен от Рикър, за да заличи от регистъра обажданията и да изтрие записа от къпането му. Но тя казва, че може да го възстанови. Добра е. Макнап не говори празни приказки. Доста хора са напълнили гуши. Да, корупция в затворническата колония. Бях шокирана. Това е цяла хранителна верига, промърмори Ив. Рикър е навърха. Следват Санди, Рауч, Зибан, а може би и други. Но има още едно звено между Рикър и Санди. Липсващото. Трябва да го открием, за да пасне всичко. Завъртя се, смръщи вежди. Колко е часът в Франция? Хе-ме. Аз не зная. Не е нужно да зная. Сигурно Рурк знае, но той е във Вегас. Нямам представа колко е и там. Махна с ръка, преди Пибоди да я осведоми. Намери ми началника на френската полиция в района, където живее бившата на Рауч. Искам да бъде поставена под наблюдение и да се засичат разговорите и съобщенията й. Може би ще имаш по-голям късмет с глобалната полиция. Те са алчни. Ще искат да си припишат заслугите. Нека първо опитаме с местните. Беше нужна убедителност, подмазване и накрая споменаване за незаконно придобити средства и значително количество стоки, закупени с тях, всичките във Франция, за да получи съдействие. Вероятността за конфискуване на няколко милиона си струваше времето и усилията да наблюдават някоя си Луан Дюбоа, да следят комуникацията й. Щяло да бъде нужно време, промърмори Ив, докато слизаха към гаража. И съответната авторизация, което означава куп бюрократични глупости, за да започнат наблюдението, но очите му заблестяха, когато му обясних за какво пране на пари става дума и че резултатът е главно на негова територия. Щом получиш това и календър разбие кодовете, ще притиснем Рикър, но не и следващия в иерархията тук. Работим по въпроса. Пибоди спря и присви очи, когато Ив застана до колата си. Не разбирам. Просто не разбирам как е възможно човек да избере нещо толкова грозно, когато може да има всичко. Например, 2500 или голям, мощен всъдеход, или... Не съм я избрал аз, Рурк. Разбиваш всичките ми надежди и мечти. Защото е умен и знае идеалната комбинация. Това возило никога няма да привлече внимание. Искаш ли да те откарам до дома, или не? Няма да се прибирам. Пибоди скочи вътре преди Ив. Връщам се с теб у вас. Всичките ми неща са там, а и Макнап ще дойде право там, когато се върне. Плюс закуската. Ив усети предупредителна пулсираща болка в слепоочията. Все още са там. Така ли? Защо? Защото такъв беше планът. Да, проверих. Мислех да отскоча до моргата. Защо? Може да ни е убягнало нещо. Ще се обадя в моргата от тук, докато караш към голямата чревоугодническа закуска. Животът трябваше да продължи, както бе казал Морис, иначе какъв бе смисълът? Въпреки че в момента и се искаше да бъде другаде, Ив се примири. Можеше да поработи у дома, каза си тя. Да се скрие в кабинета си, докато огромната женска компания най-сетне се разотиде. Можеше да се опита да открие онова последно липсващо звено във веригата, докато чака календър да разбие кодовете. Трябваше да се заеме с Раучи да поговори с някого от прокуратурата. Всъщност, заместник областният прокурор и удремеше в пиянски унес заедно с останалите и гостенки, което бе удобно. Освен това Майра също бе на разположение, за да състави допълнителни профили. Искат закуска? Помисли си тя. Добре, но ще трябва да се потрудят за нея. Плъзна поглед надясно и забеляза, че Пибоди седи облегната на вратата и клюма. Е, добре, ще се потрудят, когато се събудят. Зората изпълваше въздуха с перлено сияние, когато наближиха къщата. Наистина трябваше да поспят, реши тя. Това щеше да й даде време за презареждане, размисъл и преценяване на различни гледни точки без куп неща, които да я разсейват. Тишината, помисли си, можеше да използва тишината. Побутна Пибоди по рамото, при което партньорката й се сепна и изсумтя. Събуди се, влизай и право в леглото. Будна съм. Добре съм. Къде? Ох, отново у дома. Да не ти става навик. Поспи няколко часа. Можеш да хапнеш, когато станеш и после си на работа до следващо нареждане. Добре. Разбрано.
Пибоди потърка очи и последва Ив до вратата. Ти ще поспиш ли? Искам да се възползвам, че е тихо, докато. Отвори вратата и пронизителният писък я накара да посегне към оръжието си. Пибоди сграбчи ръката й. Спокойно. Бебето е. Ив задържа ръката си на кобура, докато в ушите й отекваха хленчене и писъци. Не е възможно. Толкова малко създание не може да издава такива звуци. Но тръгна по посока на звуците към приемната, където Мейвис, облечена с пижама, друсаше пищяща табел с зачервено от плач лице. Хей! Мейвис крачеше, потупваше, люлеше. Върнали сте се. Съжалявам, малко капризничи. Дере се, сякаш някой я коли. По-скоро сякаш иска да заколи някого, помисли си Ив. Има здрави дробове. Ив подскочи, когато Майра, попал ново син халат, се надигна от дивана. Ела, скъпа, дай ми я за малко. Ела при Леля Чарли, миличка. Добре, ето ни. Пфу. Мейвис взе чаша от масата, отпи голяма глътка. Свалих я долу, за да не спука тъпанчетата на всички на горния етаж. Много е сърдита. Защо? Какво направихте? Това не може да бъде нормално. Ти си лекар, добави тя към Майра. Трябва да направиш нещо. И правя. Майра крачеше, милваше, те наникаше. Просто и никнат зъбчета е кисела, нали, горкичката ми? А вие двете имате нужда от кафе. Особено тя, промърмори Ив. Мейвис стана, подаде на Майра някаква розово-бяла залъгалка, която тя пъхна в устата на Бел, а после наля още чаша кафе. Заповядай. Пибоди. Да, благодаря. Щом Бел задъвка и писъците преминаха в смукане и тихо скимтене, Ив отпи. Значи, всички други спят. Доколкото зная, потвърди Мейвис. Някои задрямаха долу, докато гледаха филми. Други се качиха в стаите за гости. Всички са изтощени. Съжалявам, че се наложи да излезете. Ив плахо поглеждаше Бел, чиито очи се премрежваха, докато смучеше. С какво успокоително е намазано това нещо? Законно ли е? С нищо не е намазано и е законно. Студено е. Студеното успокоява раздразнените ивенци. Майра потърка бузата на Бел със своята. Уморила се е. Нали, сладурче, просто се умори. За случая Колтрейн ли беше обаждането? Да, единият от главните ни заподозрения в моргата. Ив остана на штрек, в случай, че бебето реши отново да изригне. Календър попадна на гореща следа на Омега. Очаквам ново обаждане от нея. Имам две нишки за проследяване. Мога. Да се кача горе. Искаш ли съдействие от мен? Може да почака. Аз ще я взема. Мейвис се приближи, протегна ръце към Бел. Почти е готова да заспи. Горкото ми бебче. Ела при мама. Благодаря, каза на Майра. Беше удоволствие. Озадачена, защото репликата прозвуча искрено, Ив тръгна нагоре. Рио е все още тук, нали? Да. Легна си около два, мисля. Ще ти трябва съдействие и от прокурор? Да, много скоро. Да я повикам ли? Може да почака. Но защо? Да, би ли я повикала, ако обичаш? Ив продължи към офиса си и хвърли поглед назад към Пибоди. Казах да поспиш няколко часа. Будна съм. И съм гладна. Ще донеса нещо за закуска, щом ще имаме съвещание. Протеин или предпочиташ или въглехидрати? Каквото и да е. Ив сви към кабинета си. Застана пред таблото и добави новите материали. Докато въвеждаше параметри за изчисляване на вероятност, Пибоди сложи чиния и чаша прясно кафе на бюрото й. Реших да бъде яйца с бекон. Доктор Майра, искате ли закуска? Ще я сервирам тук. О, добра идея. Майра се приближи към таблото. Същото като за Ив. Загледа се в снимката на Санди. Една единствена рана. Да, пробождане в сърцето, смъртоносно. Отново лично. Отблизо. Различно оръжие, различен метод от този за Колтрейн, но същото отношение, така да се каже. Обича да ги гледа, докато умират. Обича да се чувства свързан с тях. Действа професионално, но не дистанцирано. За полицаите убийствата са част от професията. Може да се каже. Оставя го гол. Унижение, също както използването на собственото оръжие на Колтрейн при убийството й, вземането на значката й. Предполагам. Ив изпита удивление за миг, но реши, че всъщност няма нищо чудно жената,
която допреди малко друсаше и успокояваше плачещо бебе, сега хладнокръвно да съставя профил на убиец. Това е заблуда, да изглежда сякаш е бил проследен и убит, продължи тя. Както задигането на пръстена и портфейла на Колтрейн. Отначало би могло да се изтълкува като грабеж, но следва унижението. Като бонус. Бил е покрит с одеяло, проядено от плъхове, дрипи, мръсни парцали. Убиецът го е ненавиждал, смятал го е за нищожество. Лесно е било да се отърве от него. Рикър има навик да се отървава по подобен начин от хората, които вече са безполезни за него. Рикър може да е поръчал убийството, но методът със сигурност е бил избран от извършителя. Часът, мястото. Благодаря, Пийбоди. Майра седна с чинията, която Пийбоди й донесе. Насочили сте се към колегите на Колтрейн. Да видим какво имаме за тях. Надушвам нещо за хапване. Шерил, недлиже, с измачкана пижама на жълти маргаритки, спря щом влезе в стаята и присви ноздри. И кафе. Закуска и кафе, моля. Аз ще вляза в ролята на сервитьорка. Мейвис я последва в стаята. Бел заспа и умирам от глад. Бих хапнала пържени филийки. Ме, каза Рио. Пържени филийки. Ще донеса и за двете. Хей, Надин, какво ще кажеш за няколко пържени филийки? Само глупачка би отказала. Кого са убили? Попита Надин, когато влезе. Майра така и не изплю камъчето. Разкарай се от тук, за Бога, нареди и едва се сдържа да не заскубе косите си. Или тези на Надин. Работя. Няма да записвам. Надин грабна резен бекон от чинията й. Мога да помогна. Всички сме умни момичета. Да разкрием това престъпление? Когато посегна към чашата на Ив, тя я сграбчи за китката. Ще има и друго убийство, ако докоснеш кафето ми. Ще отида да си взема. Но първо застана пред таблото и съзря снимката на Санди. Право в сърцето. Без разтъкаване, без суетене. Ив се намръщи, когато Надин се отдалечи към бокса. Подяволите, наистина бяха умни момичета. Е, добре. Рио, затвори скапаната врата, преди да се вмъкне още някой. Тежко въздъхна, когато Луис направи точно това. Не можах да заспя и. О, пържени филийки! Ето едно умно момиче, изтъкна Надин и сама отиде да затвори вратата. Мейвис и Луис иска пържени филийки. Помагаме на Далас за разследването. Ив изпита отчаяно желание да удари главата си в бюрото. Нека всички да седнат и да млъкнат. Надин, не искам нищо от тази стая да излиза в ефир, освен ако аз разреша. Или в някоя проклета книга. Няма да излъча нищо без твоето съгласие. Що се отнася до книга? Хе-ме, интересно. Говоря сериозно. Луис, понякога ходиш с буса за безплатни прегледи на Пъл, нали? Да. Да си лекувала двама клошари на име Кипи Боб. Всъщност, да. Те. Можеш да останеш, в случай, че ми хрумне някой въпрос. Рио, ще ти кажа нещо за един надзирател на Омега. Ив хапна от яйцата, докато обясняваше накратко връзката между Сесил Рауч и Рикър. 19. Глупаво бе да се съвещава с група жени, повечето цивилни, за убийство. Жени по пижами, помисли си Ив докато осведомяваше Рио. Жени по пижами, хапващи пържени филийки или бекон. Умни момичета, да. Но все пак какво разбираха те, с изключение на Пийбоди, Рио и Майра, от полицейска работа? Не бе зле да включи и Надин, каза си. Щом влезе в ритъм, тя би могла да стигне до прозрение. И можеше да й се има доверие, че няма да постави сензацията пред етиката. Това бе важно. Може би и Луис не бе твърде далеч. Като лекар, бе работила с много пострадали от престъпления. Що се отнася до Мейвис, тя познаваше улиците, което не бе от особена полза тук. Но нейната роля бе главно да сервира кафе. Какво толкова, подяволите? Значи искаш да сключиш сделка с Рауч, да му пуснеш примамка да издаде Макс Рикър и съучастника му в Нью-Йорк, който според теб е убил и Колтрейн, и Санди. Да, ако Рауч има името. Ако го има, съгласи се Рио. И да го издаде, че именно той е поръчителят на убийствата, Рикър, човекът, излежаващ две доживотни присъди в най-строгия затвор, който съществува. Не можем да го накажем повече, в реален смисъл, но Рауч, който му е съдействал преди и след, а може би и при самия заговор за убийството, ще си плати. Ако календър ти намери това, което се надяваш, ще разполагаш с достатъчно, за да го притиснеш и да го накараш да ти даде името на прекия извършител. Ако го има.
Не това е важното. Ако Рикър е дърпал конците, в което съм убедена, трябва да бъде подведен под отговорност. Ив за нищо на света не би отстъпила. Да бъде обвинен и осъден за тези две убийства. Едното от които на полицай. Може би още две доживотни присъди няма да означават нищо на практика, но ще имат смисъл заради Колтрейн. Законът не може да го накара реално да плати повече, отколкото вече плаща. Луис погледна таблото и снимката на Колтрейн. Но ако не му се потърси отговорност за престъпленията, това не е истинска справедливост, нали? Двама души са мъртви, защото той е пожелал смъртта им. Справедливостта е важна и за семействата, загубили обичен близък, добави Майра. Имат право да я получат. Рил въздъхна тежко. Не мога да не се съглася и ще трябва да изложа всички тези доводи, а може би и още, за да убедя шефа си да приеме този метафоричен шамар за Рикър и възможността, докато се занимаваме с него, да рискуваме друга едра риба да се измъкне. Но няма да му се размине, Далас. Както и нарочи приятелчето му. Не искам да се отърват безнаказано. Приемане и даване на подкупи, подправяне на записи от охранителна техника, фалшифициране на документи, пране на пари. Можем да обвиним и бившата съпруга, което ще придаде повече тежест. Рауч ще лежи в затвор, но се обзалагам, че 10 години ще му се сторят като подарък в сравнение с доживот. Ще го обвиним в съучастие в заговор, замислено каза Рио, и после ще се споразумеем. Ще поговоря с шефа си, когато събереш всички доказателства. Но сделката ще зависи от това, което Рауч извади на масата. Мислиш ли, че знае името на убиеца? Истинската самоличност не. Вероятно са контактували чрез Санди. Но може би знае достатъчно, за да ограничим кръга и да засечем източника, от който Рикър финансира тази операция. Щом държи едно ченге в джоба си, възможно е да държи и още. Сигурна ли си, че е ченге? Попита Надин. Не само ченге, а един от колегите на Колтрейн. Заради информацията на стенния екран с гласова команда. Ванс Делонг, лейтенантът. Началник с авторитет, който иска нещата да вървят спокойно. Семеен мъж. От 20 години на служба, с повече административни интереси и умения, отколкото следователски. Рядко работи навън, но понякога участва в акции. Предпочита стабилността, каза Майра, когато Ив кимна към нея. Притежава солидни лидерски качества, но е по-подходящ за ръководител на малък колектив като този, отколкото на по-голям, по-сложен отдел. Детектив Патрик Олдърен и Брайан, продължи Ив. Ветеранът в екипа. Опитен. Твърди, че предпочита спокойното темпо в този отдел пред предишната си работа. Личната му връзка с Колтрейн е била като между баща и дъщеря, когато са работили като партньори, поставени от Делонг в тандем. Според мен той се ползва с най-голямо доверие. Уважаване от другите, добави Майра. Съдейки по записките на Далас, мога да кажа, че повече вярват на неговата преценка, отколкото на тази на лейтенанта. Той е лидерът на екипа. Колтрейн не би се усъмнила в него, намеси се Пийбоди. Ако и се е обадил и е казал, че се нуждае от нея във връзка с някакъв случай, каквато и да е операцията, би направила точно това, което предполагаме. Би взела оръжието си и би излязла да се срещне с него. Но той беше дълбоко натъжен на поклонението. И жена му дойде. Изглеждаха искрени. Понякога за някой убиването е просто бизнес, изтъкна Ив. Вярно. Майра кимна в знак на съгласие. И този бизнес е нещо отделно от искреността. Полицаите често оставят емоциите си на страна. Човек с неговото професионално дълголетие би могъл да извърши деянието като работа, която трябва да бъде свършена и искрено да съжалява за загубата на приятел и колега. Има зрелостта, необходима, за да запази хладнокръвие при убийствата, има опита. Но личните елементи не се вписват в профила му, поне според мен. Имам предвид унижаването и на двете жертви. Може би това е било част от разпорежданията, предположи Луис. Част от задачата. Права си, призна Майра. Не би използвал думата курва в посланието до мен. Ив се вгледа в лицето на Олдърен и Брайан. Твърде вулгарна е за човек като него. Кучка да, но не и курва. Освен това не мисля, че би се издънил с преследвачите. Твърде опитен е. Делонг може би, но не и Олдърен и Брайан. На този етап той е последен в списъка ми. Премина към следващия. Детектив Дак Клифтън. Да, този би използвал курва. И би направил гафа с преследването.
Вироглав е себелюбив и далеч не толкова добър, за колкото си мисли. Най-младият мъж в екипа въобразява си, че е любимец на жените и се е опитвал да сваля Колтрейн. Отрязала го е. Мъжете мразят това. Надин си взе още една пържена филийка. Убийството е малко крайно, но всички мразят да бъдат отхвърлени. При убийствата има елемент на гняв, изтъкна Майра. Тази потребност вероятно е заради насладата от близостта до жертвата. Свестяването на Колтрейн, преди да я убие, за да знае какво я очаква. Отново унижението. От човек от този тип бих очаквала да остави следи от сексуално посегателство. Ако не изнасилване, малка гавра. Демонстрация на превъзходство. Възможно е да го е направил, без да остави следи. Луис обмисли информацията. Докосване или обидни думи. Не мислиш, че е той, обърна се тя към Ив. Защо? Иска ми се да е той. Гадно копеле е. Но е твърде избухлив, с дълъг списък прояви на агресивност, неподчинение. Рикърди се спрял на някой по-умен, по-хладнокръвен. Възможно е да не е имал друг избор в случая. Не го изключвам, но и той не е на първо място в списъка ми. Продължи нататък. Детектив Джош Нюман. Кротък, скромен човек. Просто си върши работата и не се набива в очи. И този не е начало на списъка ти. Мейвис застана срещу таблото с табла в ръка. Жената е. Отхапа нова хапка и се обърна към Ив. Сигурно е жената. При нея всичко пасва. Защо? Полюбопитства Надин. Господи, Колтрейн може да е уважавала лейтенанта и стария. Може да е харесвала и вироглавеца, въпреки че го е отблъснала. Защото не само Морис има добър вкус, а и тя. Може би се е разбирала добре и с Нюман. Но с тази, двете жени в екипа, общували са по различен начин. Жените споделят една с друга неща, за които не биха се доверили на мъж. Погледнете нас. Извинявай, обърна се тя изведнъж към Майра, навлизам в твоята територия. Не, интересно е. Идеята ти е, че Клио Грейди е убила Колтрейн, защото двете са жени. Просто мисля, че би могла да се сближи с нея повече, отколкото останалите, да узнае повече за... Нали се сещате, за интимния живот на Колтрейн? Не би споделила с вироглавеца, че е дошло и се нуждае от гореща вана, или с стария, че е загоряла и няма търпение да се отъркаля в леглото с Морис. Неща от този род. Може би тази ги е знаела. И по-добре от всички останали е знаела, че онази вечер Колтрейн ще си бъде у дома сама. Надин присви устни. Добър довод, Мейвис. Мейвис се усмихна широко, свира мене. Е, обърна се тя към Ив, права ли съм, или греша? Печелиш наградата за умно момиче. Браво! Грейди е първият ти заподозрян. Трябваше да ми кажеш, промърмори Пийбоди. Осъзнах го едва тази сутрин. Хладнокръвна е, но под повърхността тле огън. После пръстенът. Добре, вземаш го, за да изглежда като грабеж, но не го изпращаш заедно с оръжието и значката. Запазваш го. Мъж също би могъл да го запази, като трофей. Но тя обича бижутата, изисканите. Това също е елемент. Колтрейн може да е казала на целия екип, че ще прекара вечерта у дома, сама, но предвид профила й, по-скоро би го споделила само с Грейди. Освен това са работили заедно по случай. Повече възможности. И повод Грейди да й се обади, да й каже, че е попаднала на гореща следа. И още нещо, Рикър обича да използва жените. Да ги манипулира, да ги наранява и накрая да се освобождава от тях. За него би било черешката на тортата да настрои една жена срещу друга. Санди. Пийбоди остави чинията си в страни, стана и отиде до таблото. За жена е било по-лесно да влезе под кожата му. Да гаделичка егото му и да се възползва от заблудата му, че няма от какво да се бои, физически. Физическата сила е фактор, нали? Надин посочи снимката на Грейди. Убиецът е отнесъл Колтрейн до мазето. Мислите, че Санди е свършил черната работа? Може би, но би могла да се справи и сама. Аз отнесох Далас додолу, усмихна се Пийбоди. Направихме възстановка. Ако изхождаме от предположението, че тя е убиецът, не би искала той да бъде там. Или който и да било. Майра направи жест с ръката, в която държеше чашата си. Предвид всички теории, било е сблъсък на четири очи, жена срещу жена. Може би по нареждане, но лично. Трябва ти нещо повече от теории. Съжалявам. Рио разпери ръце.
Нямаш правдоподобен мотив, свидетел или доказателство, че който и да е от заподозрените ти е бил на някое от двете местопрестъпления. Освен ако Раучер работил директно с нея и успее да ни даде нещо конкретно или Рикър внезапно превърти и му хрумне да я издаде, само за забавление, нямаш нито веществени доказателства, нито дори косвени улики. Адски жалко. Мейвис плюсна задника си върху бюрото на Ив. Защото вътрешният ми глас упорито казва, че тази кучка е убийца. Обикновено е нужно нещо повече от вътрешен глас, за да осъдиш някого, отбеляза Рио. Първо, календар трябва да постигне пробив. После, при това условие, Рауч трябва да пропее. Въпреки че теорията ми харесва в общи линии, от моя гледна точка срещу нея нямаш нищо повече, отколкото срещу останалите колеги на жертвата. А това, което имаш, е нищо. Вътрешният глас трябва да се зачита, възрази Мейвис. Освен това. Опа! Скочи от бюрото. Беламина се е събудила, каза тя и потупа голямата розова пеперуда на духото си. Идвам. Мейвис. Извика Ив, когато тя се отправи към вратата. Благодаря ти за съдействието. Хей, всички с по 2 хромозоми трябва да се подкрепяме. Сигурно вече и другите са се събудили. Луис стана. Ще ги събера в трапезарията, за да не ти пречат. Мисля, че купонът вече е към края си. Надин изпъна крака. Мога да направя малко проучване, да видим дали ще открия къде пътят на Рикър се е пресякал с този на Клио Грейди. Трябва да са се свързали по някакъв начин. Предполагам, че си претършувала джобовете й. Малко вероятно е да е убивала хора само за удоволствие и забавление. Проверих финансовото и състояние, доколкото можах, без съществено основание да се поровя по-дълбоко. Предполагам, че е получавала нещо, но не подценявам и фактора забавление или това, което доставя удоволствие на хора като нея. Рикър си е падал по по-млади жени. Но връзката им трябва да е започнала отдавна, замислено отбеляза Ив. Не може да е отскоро. Името й не изникна при проучванията за обкръжението му, когато го заловихме, но не е новачка. Това означава, че има паравани и работи за него от доста време. Ако ми намериш връзка между нея и Рикър, нещо солидно, мога да го използвам заедно с връзката и с Колтрейн. Може би ще успея да издействам съдебна заповед за по-задълбочено проучване на финансите й. Рио се замисли. Ако успееш да накараш Раудж да каже, че има съучастник сред колегите на Колтрейн. Не ми е нужно име, само потвърждение, че в екипа има човек на Рикър и мога да уредя заповед. Може би вътрешния отдел. Нямат нищо срещу нея, осведоми я Ив. Проверих. Е, може би трябва отново да проверят. Ще прегледам сведенията за нея още веднъж, каза Майра. И биографията й. Ще съставя по-обобщаващ профил. Ще напиша всичко, ще изчисля вероятностите. Пибоди стана да събере празните чинии. Докато Надин търси пресечни точки с Макс Рикър, аз мога да потърся връзка между Грейди и Санди. Може би той я е привлякал. Или тя него. Ив заради още информация на екрана, разделен на две. Санди, Грейди, Алекс Рикър. Всичките са на почти еднаква възраст. Да, може би това означава нещо. Да се върнем 10 години назад или 15. Приятели от колежа. Ако още тогава е работила за Рикър, може би я е използвал, за да стигне до Санди. Нека. Почакайте. Завъртя се на стола, вдигна линка. Далас. Какво искаш по-напред, Далас? Попита Календър. Имам куп новини за теб. Разгледа ли кодовете? Да, мамка му. Господи, капнала съм. Нуждая се от презареждане. Текстово съобщение от Омега до Ню Йорк. Прозина се, примигна. Извинявай. Текст. Удар през следващите 48. Пълно ликвидиране. Уреждане на сметките словеца. Обичайната сума при потвърждение. Второ съобщение от Омега до Ню Йорк. А, ето къде засякохме съвпадението на номера с този на еднодневката там долу. Текст. Тръгвай. Координация с агента. Не ме разочаровай, съкровище. Има ли други? Това не е ли достатъчно? Нищо от Омега през последното денонощие. Не на този. Но ако карам напред, ето едно от Ню Йорк до Омега, същите линкове като при втората трансмисия. Текст. Мишената е ликвидирана. Никога не разочаровам хората. Това е изпратено час след смъртта на Колтрейн до нерегистрирания линк, скрит в бюрото на Рауч. Освен това изровихме интересни счетоводни данни.
Водил е счетоводство, Далас, за приходите. Плащания, записвани по дати 10 месеца назад и номера на сметки, където ги е заделял. Беше лесно като детска игра. Има и имейли. Изтеглихме ги от служебния му компютър. Всяко съобщение би трябвало да се регистрира, но изглежда е платил на приятелчето си да ги заличи. Изпратени са до електронния адрес на Луан Дюбоа. Да, разбира се. Много любовни излияния. И указания къде и как да получи достъп до средствата, какво да прави с тях. Толкова дълбоко е затънал. Арестувай и двамата и ги докарай тук. Но без много шум. Не искам Рикър да узнае, че сме спипали неговия човек. Нарушение на охранителните разпоредби, сближаване с затворници, подозрение за таен заговор. Достатъчно е да поискаш изпращането им тук. Дръжте ги далеч един от друг по пътя. Под строга охрана. Ако е нужно, поискай от директора да изпрати с вас двама, на които може да се има доверие. Ще се свържа лично с него, ще го уредя. Действай, Календър. Систо, тръгваме си от тази проклета скала. Добра работа, добави Ив, преди да затвори. Това ни дава козове срещу Рауч, но докато не докажем, че линкът е бил в ръката на Рикър. Не разваляй настроението ми, Рио. Имам работа и съм страшно доволна. Обади се на директора на затвора, после на Уитни. Накрая, щом обстоятелствата бяха такива, без да и се гади при мисълта, че става информатор на вътрешния отдел, позвани на Уебстър. Впери поглед в синия екран на блокирана видеовръзка. За Бога, Далас, неделя сутрине. Почивам. Имам информация за вътрешния отдел, но ако си твърде за Едда. Какво, какво? Сам ли си? Какво значение има за теб? Уебстър изруга, когато последва мълчание. Да, да, сам съм. Освен това съм в леглото, полугол. Мога да разблокирам видеото, за да се увериш, ако искаш да си помечтаеш. Вече съм те виждала полугол и това никога не ме е карало да си мечтая за каквото и да било. Колко си студена. Слушай. Уведомявам отдела за вътрешни разследвания, че сериозно подозирам детектив Клио Грейди в съучастничество с Макс Рикър, приемане на подкупи от него и убийствата на детектив Амарилис Колтрейн и Род Санди. Почакай, почакай. Ще я арестуваш ли? Да съм казала, че ще арестувам някого. Уведомявам те, като работещ във вътрешния отдел, че подозирам полицейски служител в незаконни начинания в съучастие с известен осъден престъпник с цел печалба. Подозирам, че този полицейски служител е убил детектив Колтрейн по поръчка на Макс Рикър, а също и на Род Санди. Кой е този Род Санди, подяволите? Личният помощник на Алекс Рикър. В моргата е. Подозирам, че пак по поръчка на Макс Рикър Грейди и Санди са действали като съучастници при убийството на Колтрейн и хвърлянето на подозрения върху Алекс Рикър. Какви доказателства имаш? Не е нужно да ти предоставям доказателства, каза Ив, когато Уебстър се появи на екрана, нахлузил тениска. Излагам подозренията си и те са достатъчни, за да се задейства машината. Ако наричаш това полугол, Уебстър, нищо чудно, че си сам в леглото в неделя сутрин. Облякох се. Престани да настояваш. Не пускам хрътките по петите на Ченге само заради подозренията на друго Ченге. Знаеш, че не е така. Проучете я по-подробно, Уебстър, не я изпускайте, за Бога. Събирам улики и парчетата почти се подреждат. Ако греша, греша. Никой няма да пострада. Но съм сигурна. Имам експертно потвърждение. Какво потвърждение? Женска интуиция, троснато отвърна и затвори. Машината се задейства, помисли си тя, набира скорост. Не ни остава друго, освен да чакаме. Понечи да излезе, но си спомни за гостенките, които навярно сновяха навсякъде из къщата. Отправи се към асансьора. Когато стигна до спалнята си, безшумно се промъкна до вратата и я затвори. После с въздишка се отпусна по очи на леглото. Колтрейн седеше на бюрото си, а Ив бе застанала до това на Грейди. Никога не е била нито приятелка, нито партньорка. Гласът на Колтрейн бе пропит с тъга. На мен или на когото и да било. Би убила всеки от нас, ако Рикър нареди. Едва ли си била първата. Нужна е закалка за такова хладнокръвие. Не е убивала като полицай. Внимавала е да не сгафи, защото при причиняване на смърт следват тестове, доста по-трудни от тези за получаване на значка. Изглеждаш убедена, че е тя. Гледала си я в очите, когато те е убила. Колтрейн се завъртя на стола си от едната на другата страна.
Ти сънуваш, Далас, това са твоите изводи. Не мога да ти кажа нищо, което все още не знаеш. Е, добре, така да бъде. Да, тя е. Зная, че е тя. Защото сме жени. Да, до някъде. Мисля, че Мейви си стъкна добри доводи, но тя беше номер едно в списъка ми от самото начало. Нюман беше следващият, защото е скромен, не привлича внимание. Съвестен, приятен, не създава проблеми. Човек като него може да бъде добър наемник. Затова изключих Клифтън. Твърде лабилен е. Лейтенантът? Бюрократичен тип, а О'Брайън. Просто вярвам, че е почтен човек. Добър полицай, който се гордее с работата си. Никой не би се гордял с нещо, което използва за нечисти цели, с нещо, което предава. Плюс съпругата, семейството. Защо да полага усилия да покрива разходите, да осигури добро образование на децата, ако има такава златна мина? Харесваш го. Да. Далонг се нуждае от сплотен екип. Те са семейство и тази динамика е важна за него. Клифтън е позор, мотае се с приятели, пред които се хвали на кого е взел страха, или използва това, за да впечатли някоя в уста. Нюман избутва смяната, може би сяда да пие не с партньора си, а после се прибира при жената и кучето. Грейди е самотница. Никой не я чака, когато се прибере у дома. Зная как е. Но не живее заради работата. Ако беше така, умна и самоуверена жена като нея досега да е станала детектив втора степен, близо до първа, или поне част от по-силен, по-секси екип. Ив чукна с пръсти по бюрото на Грейди. Но не се изявява. Защото ако привлече внимание, някои хора биха проявили любопитство да узнаят повече за нея. Има нещо за криене. Ти също имаш. 8 годишна да заколиш баща си е голяма тайна за едно ченге. Не си го спомням ясно. А и да не беше така, няма особено значение. Живеех заради работата. Нуждаех се от нея като от въздух. И Фини държеше на мен. Замълча, наклони глава. Някой държеше на мен. Това беше на първо място. Той повярва в мен, което ми даде мощен стимул. Може би Рикър е видял нещо у нея. Ами ако? Ив замълча, изруга. Котаракът е на задника ти. Ив се събуди, усещайки лапите на Галахад върху задника си. Изведнъж тежестта му изчезна. Тя се обърна по гръб и видя Рурк с сърдития котарак в ръце. Съжалявам, каза той. Дебел е, но е хитър. Изпревари ме. И ти ли искаш да мачкаш задника ми? Само за това си мисля ден и нощ. Седна до нея, погали котарака. Казаха ми, че с нощи са те откъснали от купона. Род Санди. Да. Ив се надигна. Не мисля, че съм липсвала на някого, особено. На мен ми липсваше. Тя се усмихна. Наистина ли? Да. Той се наведе и я целуна. Мисля, че трябва да те попитам, забавлява ли се? Бях с мъжка компания в казина, стриптиз клубове от най-изисканите до най-долнопробните. Завел си Трухард на стриптиз. Почти свети в тъмното, когато се изчерви. Всъщност е чаровен. Момчето удари 500 тачки на някаква тъпа игра, наречена пиратски войни. 5. Виж го ти Трухард. Рурк се засмя. И от тогава чух какви ли не версии на тази история. О, господи! Срамежливият ми сладор. Почакай. Повтори. Завел си и господин Майра на стриптиз. Той е голямо момче и се позабавлява. Има два печата от червило за доказателство. Не, не, не. Ив запуши ушите си. Не искам да слушам за господин Майра и някакви печати от червило. Изпечели около 1200 назарове. Макнап си тръгна с $2300 и 85 цента печалба. Запомнил съм точно, защото ни информира безброй пъти. Чарлз загуби малко повече. Фин изпечели около $25 и репутацията на късметлийската Мориза остана неопетнена. Бакстър приключи на чисто. А ти, баровец? Казиното е мое, така че ако спечеля, губя в известен смисъл. А ти, забавлява ли си? Когато остана мълчалива, с намръщено изражение, той погали тръпчинката на брадичката й. Не ти зададох толкова труден въпрос. Трябва да помисля. Не мога да отрека, че се забавлявах по някакъв странен начин. Изненадана съм. Тази сутрин имах работна закуска с ядрото на компанията. Непланирано. И Мейвис категорично посочи убиеца. Мейвис. Да. Около мен бяха всички тези мозъци. Не че Мейвис е глупава, но там бяха полицейски детектив, психолог, топ репортер и лекар.
А бившата джебчийка и по-настоящем известна музикална водеща и майка беше тази, която го назова. Ще ти разкажа по-късно, ако искаш, но мисля, че трябва да сляза и да изпратя гостенките си по подобаващ начин, какъвто и да е той. Всички си тръгнаха. Не се шегувай с мен. С горещи благодарности за страхотния купон. И в понечи да се усмихне, но се сдържа. Изложих се, нали? Изложих се като домакиня. Просто легнах да подремна, докато другите закусят. Трябваше да сляза да им помахам за довиждане и да благодаря на всички, че дойдоха. Мога да те уверя, че всички, които все още бяха тук, когато пристигнахме, се надяваха да си починеш добре, защото наистина се нуждаеш от това. Наложи се Макнаб да се качи да събуди Пибоди, така че не си била сама. Мисля, че си се справила чудесно. Колко съм спала? Не зная в колко часа най-сетне си се проснала по очи, но сега наближава 4. Мамка му. Мамка му. Трябва да се обадя, да проверя дали календар вече пътува насам. Мога да ти отговоря, че е на път заедно с колегата си, двама арестанти и представител на Омега. Трябваше да съгласуват подробностите около полета на совалката с мен. Отдръпна се, седна на ръба и потупа по леглото до себе си. Ела тук да ми кажеш какви арестанти превозва моята совалка до Нью-Йорк и каква е връзката им с Рикър, Колтрейн и Санди. Ще отнеме доста време, предупреди го тя. Повярвай ми, след близо 20 часа хазарт, голи жени, музика за стриптиз и изключително мръсни вицове искрено се радвам, че съм си у дома. Ив се претърколи и се сгуши до него. И ти ми липсваше. Докато котаракът седеше на пода до леглото и се миеше, тя разказа на Рурк за напредъка в разследването. 20. Рурк спокойно слушаше разказа на съпругата си, сгушена до него. Котаракът се бе изкатерил на леглото и се търкаше в хълбука му. Да, хубаво е отново да си бъде у дома. Ще го спрат за известно време, каза той, визирайки Рикър. Но скоро ще намери друг рауч, друг начин. Загубил е част от влиянието си, свободата си напълно, така че се нуждае от отдушник. От някакво развлечение. Има достатъчно влияние и свобода, щом е успял да организира две убийства. Или едно, замислено каза Ив. Не мисля, че той е поръчал убийството на Санди. Щом календар не намери трансмисия за това, склонна съм да вярвам, че няма такава. Грейди го е извършила без указание, по собствено усмотрение. Рикър не би възразил. Рано или късно е трябвало да се отърве от него. Санди е бил на трън и е започнал да се издава. Рикър може да е решил да го очисти още когато е поръчал убийството на Колтрейн. Не зная. И в понечи да се отдръпне, но Рурк я притисна по-силно. Веднага се връщам. Използвал е Санди от години, което е повече от вероятно, продължи тя, когато стана от леглото. Надеждна или не, Санди е бил единствената връзка с сина му. Най-сигурният начин да държи Алекс под око. А вече го няма. Грейди може да си въобразява, че ще спечели нещо. Рурк я проследи с поглед, когато отиде до подвижен панел, отмести го и избра бутилка вино. Стори ми се амбициозна и не можех да не се запитам защо все още е с трета степен и работи в малък, непретенциозен екип. Сега виждам логика, защото амбициите й са другаде. Спря се на тосканско червено и го отвори. Да, явно има планове. И си мисли, че няма опасност да бъде заподозряна за Колтрейн, Санди ще е нароченият, а аз ще се опитам да свържа Алекс с убития му приятел. Така би трябвало да изглежда. Но и ти имаш планове. В момента ги обмислям. Наля две чаши и ги отнесе до автоматичната печка. Програмира няколко вида сирене, хляб, бисквити, плодове. Донесе чашите с вино, подаде едната на Рурк и сложи своята на нощното шкафче, преди да се върне за мезето. Когато постави подноса на масата и котаракът, блажено отпуснал глава на бедрото на Рурк, и самият той едновременно впериха очудени погледи в нея. Какво е това престараване? Някои хора. Ив се наведе над него, протегна ръка към виното си и потърка устните му със своите, преди да се изправи, биха го нарекли пълзене в краката ти. Добро начало. Тя намаза сирене върху малък резен хрупка във френзела, подаде му го. Алекс и Санди са се запознали в колежа. По онова време бащата и синът не са били в най-добри отношения. Възможно е Рикър да е убедил Санди да се сближи с момчето му, да се сприятелят. Намаза още един резен за себе си. Важното е, че Грейди също е учила в колеж. Някаква програма на разменни начала.
Питаш се дали още тогава е била от хората на Рикър и е издирила Санди за него. Само предположение. Била е съвсем млада, но ти също, когато си работил за него. Не я ли помниш? Може да е използвала друго име, да е изглеждала различно. Имаше жени, разбира се. Млади жени. Той ги харесваше. Използваше ги. И за секс, и за какво ли не. Видях я на поклонението, не ми се стори позната. Ив се замисли. Не се връзва да е нова за него. Той не може да е знаел, че Колтрейн ще бъде прехвърлена в Нью-Йорк, преди самата тя да го знае. Грейди е в този отдел от 3 години, а в полицията над 8. А и той никога не би поверил подобна задача на новак. Освен това Рикър е в кафе за по-отдавна, отколкото Колтрейн в Нью-Йорк. Тогава как би могъл да издири и убеди Грейди да я убие? Ловец. Тази дума е употребена за нея в трансмисията. Вършила го е и преди. Значи е била на място и то се е оказало най-подходящото за тази цел, както и времето. Да. Ако не тя, щял е да бъде някой друг. Но е била именно тя, следователно как, защо и кога е станала негов наемник. Не е започнала работа в полицията веднага след колежа, а 2 години по-късно. Нямам сведения да е работила някъде през този период. Не е необичайно човек да изчака няколко месеца или година, преди да се впусне в преследване на кариера. В такъв случай това обикновено е време за допълнителни курсове и обучение. Детектив трета степен, малък екип. Малък шанс за изява. Живее сама, няма кой да се пита къде е, какво прави. Когато и потрябва, ползва пълния си отпуск или болничен, който и се полага. За разлика от някои наши познайници, каза Рурк на Галахат, като му подаде малка бисквита и парче сирене. Често се разменя с колеги, добави Ив. Не толкова, че да събуди подозрение, но достатъчно, за да има възможност да изпълнява други задачи. Трябва да узная къде е била в периода от колежа до започването на работа. Дали пътят ти се е пресякал с този на Санди през 6-те месеца в Европа? Къде ходи през отпуските си? Нужна ми е само една връзка, едно доказателство за пресичане на пътищата. Тогава Рио ще ми издейства съдебна заповед. Значи тази нощ ще работим. Ив сложи зърно грозде в устата си, преди да отнесе подноса до туалетката. Все още не е нощ. Пропълзя обратно в леглото и в прегръдката на съпруга си. И трябва да продължа с пълзенето. Добре, давай. С бързо движение, той размени местата им. Сведе глава, леко захапа долната и устна. Засмука. Ще падне доста пълзене. Имам ли избор? Думата ми е закон. Сън, секс и малко храна. Това бе идеалната тройна комбинация за зареждане с енергия. Щом бе решила да вложи тази енергия в работа, заслужаваше най-удобните дрехи. С стари дънки и още по-стара тениска с емблемата на полицейската академия, донесе кафе от кухнята в кабинета си. И завари Рурк застанал срещу таблото. Защото е жена. Ив му подаде едната от чашите. Зная, че звучи наивно, защото ти не беше тук. Възможно е да е всеки от тях, но при нея всичко пасва най-добре. И щом пасва така добре? Всъщност е просто интуиция. Това е проблемът. Без нещо повече, без някаква грешка по пътя и не мога да получа съдебна заповед за обиск. А може би обискът е единственият начин да открия гафовете й. Ако има такива, можем да ги засечем с нерегистрираната техника. Не мога да постъпя така. В началото беше заради Морис. Ив поклати глава, осъзнавайки, че и тази логика е наивна. Преследвам Ченге. Всичко трябва да бъде законно. Всяка стъпка да следва правилата на разследването, защото вече го правя за себе си. Допуснала е грешка някъде, пропуснала е нещо някога. Веднъж сгреши, като ми изпрати оръжието и значката на Колтрейн. После с нескопосаната засада, която ми устрои. Ако предполагаме, че е Грейди. Този тук. Рурк потупа снимката на Клифтън. Търси си белята. Познавам неговия тип. Да, и няма да се изненадам ако чуя, че е получил нареждане да върне значката и оръжието си. Ако Колтрейн беше пребита, той щеше да бъде първи в списъка ми. Това е било грешка, замислено отбеляза Ив. Грейди го е направила твърде чисто. Просто не е имало много насилие и при двата удара. Това издава гордост. Тя се гордее с работата си. Когато се справя добре като Ченге, получава похвали от лейтенанта. А когато изпълни мисия, от Рикър. И в двата случая е доволна. Не ме разочаровай, съкровище, спомни си Рурк. Звучи като предупреждение към жена. Обръщение,
което я поставя в подчинена позиция и говори за близост. Ти наричаш ли някой от подчинените си съкровище? Не, за Бога. Това е нещо като пошляпване отзад, нали? Ако искам да зашлевя подчинен, правя го лице в лице. Именно. Рикър не може, защото се намира в кафе на друга планета. Цялата фраза е обида и предупреждение. Отново се връзва с отношението му към жените. Къде ли е привлякла вниманието му? Вероятно през 6-те месеца, които е прекарала в Европа като студентка. Може би ще открие пресечна точка с Санди и тогава ще мога да тръгна оттам. Отправи се към бюрото си, за да направи точно това. Рурк остана загледан в таблото. Привлекателна жена, помисли си той. Стройна, атлетична, с строги черти, но женствена форма на устните и овал на лицето. Определено типът на Рикър, доколкото го познаваше. И все пак, ако се бяха срещнали толкова отдавна, колкото предполагаше Ив, това означаваше, че е била на 18-20 години. Рикър определено не бе имал скрупули по отношение на секса с млади жени, но дали някога наистина бе проявил интерес към момиче на тази възраст? Не, доколкото Рурк си спомняше. Не, тази част не се връзваше, щом ставаше дума за човека, когато бе познавал в младостта си. Жените бяха удобство, нещо, което Рикър използваше и от което лесно се отърваваше. Плащаше им, захвърляше ги. Или, както в случая с майката на Алекс, ги елиминираше. Потърси нещо за майка й. Какво? Майка й, повтори Рурк. Направи проучване за родителите й. Моля те, добави той, когато видя намръщеното изражение. Ив стартира проучването и на екрана се появи информация за Лиса Грейди. Привлекателна жена, отбеляза Рурк. Работи почасово в художествена галерия, откакто с съпруга и са се пенсионирали. В предградие в Флорида. Добра заплата. Няма криминално досие. Вече направих проверка за близките на всеки от екипа. И бащата е чист, добави Ив. Бил е собственик на счетоводна къща. Малка фирма, с двама служители. Чиста. Сега често играе голф и работи на свободна практика. Хе-ме. Трябвало е да правят доста жертви, за да осигурят на дъщеря си образованието, което е получила. Къде са били, когато е постъпила в колеж? И въведе периода. В Блумфилд, Ню Джерси. Не, работните им места. Тя върши административна работа, а той е счетоводител. Проучи нейното минало. Къде е била, да кажем, 9 месеца преди да роди? В Чикаго, осведоми го Ив. Следвала е история на изкуството и е била помощник-управител на малка част на галерия. По време на бременността се преместила в Нью-Джерси, където живеели родителите й. Получавала майчинство, а после помощи за професионална майка. И нямала мъж до себе си почти докато влязла в четвъртия месец. Като че ли никога не се случва. Това е. Почакай. Провери галерията, Ив. Онази, в която е работила, когато е забременяла. Ив започна, поклати глава. От 6 години не съществува. Сега е антикварен магазин. О, голям гигантски пробив. И аз съм идиотка. Не протеже, не точно. Не наемничка, не само. Не и любовница. А негова шибана дъщеря. Алекс каза, че през целия си живот се е опитвал да заслужи одобрението на баща си. Може би тя също. Рикър притежаваше няколко художествени галерии, идеално прикритие за контрабанда на творби на изкуството и фалшификация. Лиса Грейди, на времето Лиса Нил, би могла да привлече вниманието му. А ако е забременяла, би се отървал от нея. Освен ако носи син, предполагам. Направила си е прегледи и се е оказало момиче. Ако е бил щедро настроен, може да е подпомогнал младата жена финансово. Иначе със сигурност би отправил предупреждение. Или са или е приела финансовата помощ, или се е вслушала в предупреждението и се е преместила в Нью-Джерси. Отказала се е от шанса да завърши висше образование, от работата си е родила детето. Омъжила се е за някакъв тип. И този тип е останал свързан с нея повече от 30 години. Бих казал, че Лиса е срещнала някого и е постигнала нещо. Дали се е интересувал какво става с нея? Запита се Ив. И с детето? Не мисля. По-скоро жената и детето са престанали да съществуват за него. Добре, добре. Тя стана и закрачи. Един ден и казват истината. Или може би винаги са били откровени. Може би е знаела, че човекът, който я е отгледал, не е биологичният и баща. Става любопитна, започва да се рови.
и открива Макс Рикър. Повечето хора биха изпаднали в ужас, ако търсят биологичните си родители и попаднат на криминален бос, заподозрян, че носи отговорност за смъртта на повече хора, отколкото някои малки войни. Ако се окаже вярно, ако това е връзката, Ив посочи снимката на Лиса на екрана, Грейди е отишла при него. Тя е установила контакт. Аз съм твое дете, негоднико, какво ще направиш по въпроса? Какво би сторил? Отново зависи от настроението му, каза Рурк. Но може би този директен подход му се е сторил забавен. И щом с Алекс не са били в най-добри отношения, вероятно е бил заинтригуван от идеята да моделира свой наследник. Да я обучава, да я тренира, да я използва. Ив знаеше доста за това, за методите, прилагани от един баща за моделиране. Прогони тази мисъл, съсредоточи се върху Грейди. Господи, колко сладко е било да я използва, за да даде урок на сина, който го е разочаровал. За нея също, не мислиш ли? Рурк се върна до таблото. Било е удоволствие да участва в съсипването на сина, принца, какъвто е изглеждал в нейните очи. Онзи, който е имал всичко, от което тя е била лишена. Богатството, привилегиите, вниманието, името. Всичко си идва на мястото с този единствен елемент. Но трябва да докажеш, че този елемент е факт. Мога да го докажа. Ив се усмихна ехидно. ДНК не лъже. Ще напиша всичко това, ще го дам на Майра, за да го добави към профила. Все още се нуждая от нещо, което да издава връзка между нея и Санди, дори само че са били на едно и също място по едно и също време. Това е моята задача. Да, стига да я изпълниш с законни средства. Винаги ме лишаваш от най-забавната част. Вече достатъчно се позабавлява, а аз пълзях в краката ти. Вярно. Той се приближи, сложи ръце на раменете й, долепи устни до нейните. Познавам те. Леко разтри раменете й. Онази част от теб, която не умува върху случая, се пита дали ако всичко това е истина, тя е такава, каквато е заради гена си. Да, помисли Ив, наистина я познаваше. Интересен въпрос. И следващият, който поражда, е за собствената ти кръв. За онова, което се предава от баща на дъщеря. Зная, че не съм като нея. Но това е друг въпрос. Ето ти отговора. Трима бащи, нейният, моят и твоят, и три продукта на тяхната кръв, така да се каже. Всеки от нас е станал такъв, какъвто е, може би заради тази кръв. Знаеш, че не си като нея, сигурна си. Познавам те. И съм сигурен, че никога не би могла да бъдеш. Отново я целуна, преди да я освободи от прегръдката си. Ив остави онази част от себе си на страна. Онази, която не умуваше върху случая. Поне за сега. Събра парчетата за Майра и реши, че е жалко, че сред доказателствата няма ДНК на Грейди. Само да щракне с пръсти и би получила съдебна заповед, от която се нуждаеше, ако докаже, че е дъщеря на Макс Рикър. Всъщност не бе толкова трудно. Малко слюнка, кожа, косъм, кръв, каквото и да е, всяко от тях би свършило работа. Изпрати съобщение до командира, до Рио, до Пибоди и след кратко колебание до Морис. Отпусната на стола, Ив се замисли какъв е най-добрият законен и носещ удовлетворение начин да получи ДНК на Клио Грейди. Ето една интересна подробност, отбеляза Рурк, когато се върна в кабинета й. Футболният отбор на университета, където са се сприятелили Алекс и Санди, случайно е играл срещу този на университета, в който Грейди е учила на разменни начала. Доказан факт ли е, мамка му? Да. Всъщност, двата отбора са били вечни съперници и мачовете им са били дългоочаквани събития. Агитки, танци, штури купони. Изиграли са две срещи, всеки отбор като домакин, когато Грейди е била там. Това ми харесва. Алекс привлякал вниманието на пресата с двата гола, които вкарал. Не открих името на Санди в никой вестник, а е в списъка на играчите. Като второкласна резерва. Сигурно адски се е ядосвал. Рио ще подчертае пред шефа си и ще се погрижи шефът и да изтъкне, че мачовете са били гледани от хиляди хора. Трудно е да се докаже, че Санди и Грейди наистина са се срещнали, но трябва да бъде достатъчно. Ще има тежест. Може би Алекс се е запознал с нея, замислено продължи тя. Или я е видял с Санди. Дали е знаел за нея? Че има сестра? Баща му би му казал само ако има някаква полза. Но е имал по-голям интерес да го пази в тайна. Все пак трябва да бъде обсъдено. Сутринта се налага да поговоря с доста хора.
Ив наклони глава. Какво каза преди за образованието и финансите на родителите й? Ако истинският и татко е плащал таксите, трябва да има сведения, колкото и да са скрити. Не мога да надникна по-дълбоко за Грейди, но Рикър е отворена книга. Мога да проникна, където искам. Стига да е с законни средства. Знаех си, че що го кажеш. Точно бях започнал доволно да потривам ръце. Ив се усмихна. Да открием кой е финансирал следването й. И да добавим още малко тежест на кантара за Рио. Подготви каквото можа и очерта следващите стъпки за сутрешното съвещание в централата. Няма да рискувам само своята кожа, настоявайки за тази съдебна заповед, ако дойдеш с празни ръце, предупреди Рио. Ти и отделът ще се печете на бавен огън заедно с мен. Ще намерим още нещо. Искането за заповед не е неоснователно дори само с това, което имаме. Като добавим и кръвната връзка с Рикър и профила на Майра, е не само основателно, а наложително. Предполагаема кръвна връзка, напомни Рио. И профилът е изграден върху тази теория. Стремеж да впечатли баща си, да накаже брат си и още куп психологически братвежи. Не искам да обидя никого. Не се чувствам обидена, увери я Майра. Всичко това се крепи върху теорията, че тя е дъщеря на Рикър и го знае. Днес ще докажем, че тази теория е вярна. Готов ли си, Морис? Да, напълно. Ние с Пибоди ще повикаме Алекс Рикър, ще го поразпитаме. Ако знае, че има сестра или дори подозира, ще го изкопчим от него. И ще се погрижим да се разчуе, че е на разпит във връзка с убийствата на Колтрейн и Санди. Тогава Грейди ще се главозамая от успеха си и ще очаква потупване по рамото от татенцето. Вписва се, потвърди Майра. Може би ще се опита да се свърже с него чрез обичайните си посредници. Които също ще бъдат в стаята за разпити в близките няколко часа. Рауч ще ни даде връзката с Рикър, а той тази с Санди. С малко късмет, ще получим и още нещо, което да затегне примката около Грейди. Ив погледна Фини. Ако се опита да се свърже с Рикър, веднага трябва да узнаем. Ще следите непрекъснато. Разбира се. Ако изпрати нещо на линка, който календър е намерила в канцеларията на Рауч, ще получи отговор, какъвто поискаш. Е, готови сме. Издействай ми проклетата заповед, Рио. Пибоди, изчакай отвън, ако обичаш. Макнап, займи се с техниката. Морис, остани още минута. Ив изчака, докато всички други излязоха. Макнап ще слуша целият ти разговор с нея. Не се безпокоя за нищо. Тя е убийца. Професионална. Имаш повод за безпокойство. Ако надуши нещо съмнително, би те очистила, без окото и да мигне. Само трябва да. Вече обсъдихме какво искаш да направя, три пъти. Мога да се справя. И аз съм човекът, който трябва да свърши работата не само заради Амарилис, а защото съм логичният избор. Трябва да имаш вяра в мен, както аз вярвам, че ти ще свършиш своята. Нямам друг избор, помисли си тя, освен да чакам. Вярвам, че ще се справиш. Проследи го с поглед до вратата и застана с ръце в джобовете, когато Пибоди отново влезе. Няма опасност за него, Далас. Макнап ще бъде там. Буквално. Ако стане напечено, ако тя извади нож или служебното си оръжие, Макнап ще действа. Все още се двумя за Морис, но не можах да измисля начин да го направя сама. Тя ще бъде на штрек с мен. Хрумна ми да я предизвикам да ме нападне, за да мога да отвърна. Тогава, опа, поризата ми ще има нейна кръв. Но ще съм я провокирала да ми даде своя ДНК, вместо неволно да го стори сама. Той ще успее. Чувства нужда да допринесе с нещо и ще се справи. Несъмнено. Обади се на Алекс Рикър и любезно го покани тук да си поговорим. Ще доведе цяла армия адвокати. Нямам търпение. И влезе в офиса си да се подготви, да събере на едно място нишките, от които възнамеряваше да усуче въжето за примката. Не просто щеше да я затегне около Клио Грейди, а и да я завърже с червена пандилка. Сега бе нужно само чакане. Рио да издейства съдебната заповед, календар и Систо да доведат Рауч, Морис да изиграе ролята си. Алекс Рикър. На този етап той бе по-скоро пионка, отколкото част от примката. Щеше да го използва, за да докаже, че баща му, приятелят му и незаконната му полусестра са го използвали. И да докаже, че всички тези нишки са тръгвали от него просто защото е такъв, какъвто е. Ив нямаше за какво да се разкайва.
Сам бе направил избора си да поеме постъпките на баща си или достатъчно близко до тях, за да прекрачва границите. Бе избрал да продължи по този път, вместо да се промени заради жената, която със сигурност го е обичала истински. Жената, която бе умряла заради тази любов и разделата си с него. Застана до прозореца и отпивайки кафе се замисли върху ситуациите, в които е трябвало да прави своя избор. Когато чу почукване на вратата, извика. Влез. Майра прекрачи прага, затвори след себе си. Искаш ли да наблюдавам разпита на Алекс Рикър? Да. Добре. Ако разпитваш Клио Грейди, държа да наблюдавам и този разпит. ДНК ще бъде последното доказателство. Нуждая се от него, защото така повелява законът, но зная коя е. Отрочена Рикър. Онова, което не зная и съм любопитна да узная, е какво е искала и получавала от него. Дали признанието, парите или тръпката? Може би и трите. Съдейки по профилите им, логично е тя да го е потърсила, а не обратното. Да. Не е означавала нищо за него, а той е бил важен за нея. Трябвало е да го убеди, че може да му бъде безкрайно полезна. Щом е вложил средства в образованието й, явно е успяла. Пари за колеж, отпуснати като стипендия единствено на нея. Било е глупаво скъперничество от негова страна. Защо не се е бръкнал да спонсорира и други младежи? Скрил е плащанията, правил ги е чрез фирма на едно от многобройните си подставени лица. Би могъл да го направи открито няколко пъти. За данъчни облекчения или нещо подобно. Не би дал нито долар на някого, без да има личен интерес. Не е в стила му. Щом е приела, вече е била в ръцете му. Дали е била твърде глупава, за да го проумее, или не е имало значение за нея? Не е имало значение, каза Ив, преди Майра да проговори. Прочетох профила ти. Просто разсъждавам на глас. Всичко това те притеснява. Генетичната страна. Може би. Но засилва решимостта ми да я заловя. Доколкото виждам, имала е сносен живот. Родители с стабилна връзка, приличен дом. Загърбила го е. Някои хора просто се раждат негодници. Зная го. Загледа се в снимката на Грейди на таблото. Може би е било неизбежно да тръгне по лош път. Дори без да познава Рикър, без да знае за произхода си. А може би когато е потърсила баща си, истината, която е узнала, я е променила завинаги. До такава степен, че не е имало връщане назад. Любопитна съм. Ще има ли значение за живота ти по-нататък? Попита Майра. Или за начина, по който приемаш онова, което си извършила в миналото? За първото не. За второто не съм сигурна. Не твърдя, че няма нищо лично в стремежа ми на всяка цена да я вкарам на топло, защото има. Защото е Ченге. И заради Рикър. Заради Морис и Колтрейн. Лично е, дълбоко лично. По-лесно и по-ясно е да направиш каквото трябва, когато въобще не е лично или поне не толкова. И всрещна погледа на Майра и заговори спокойно, хладнокръвно. Искам да я нараня, да изцапам ръцете си с кръвта й. Искам го поради всички причини, които изредих. И заради себе си. Но няма да го направиш. И свира мене. Ще видим, бих казала. Няма да създадеш риск за разследването заради собственото си удоволствие, колкото и да се изкушаваш. Това трябва да е достатъчен отговор на единия от въпросите ти, Ив. Гените оставят отпечатък у нас, не можем да го отречем. Но от нас зависи какво ще изградим върху тях. Накрая ще можеш да си кажеш, че си направила каквото трябва поради всички причини, които назова. Но най-важното ще бъде, че си го направила за Амарилис Колтрейн. Знаеш ли, не й дадох шанс. В какъв смисъл? Тя въздъхна, зарови пръсти в косите си. Докато беше жива, с Морис. Не й дадох шанс. По някаква причина изпитвах негодование, че Морис хлътна по нея. Глупаво. Всъщност не. Не си я познавала, а си много привързана към него. Не по този начин. Майра се усмихна. Не по този начин. Но ти не си от хората, които се доверяват лесно. Безспорно. Не е имала време да спечели доверието ти. Разговарям с нея в съня си. Странно е. Странно, защото зная, че разговорите са плод на моето съзнание, но... Онази вечер на купона ми хрумна нещо. Мисля, че заради тези странни сънища. Може би щях да я харесам, ако и бях дала шанс, когато можех. Ако този купон беше 6 месеца по-рано и тя щеше да дойде. По-тежко е, като знаеш това. Всъщност е направо непоносимо. Далас. Извинявайте, доктор Майра.
Пибоди подаде глава през вратата. Алекс Рикър идва насам. Добре. Подготви всичко за разпита. Край на чакането, помисли Сив. 21. Алекс седеше с свитата си от адвокати, когато и включи диктофона, съобщи имената на присъстващите и му припомни правата при разпит. Въпроси. Попита любезно. Коментари. Злобни забележки. Както бе очаквала, главният адвокат изтъкна доброволното явяване на господин Рикър, желанието му да съдейства и примерите за съдействие до момента. И втърпеливо го изслуша и кимна. Това ли е? Приключихте ли? Или държите да споменете и за добротата на господин Рикър към сирачета и беззащитни котрета? Хари Проктър сведе поглед към важния си нос. Ще отбележа в записките си сарказмови и неуважителното ви отношение. Партньорката ми записва всичко на диск. Мога да ви дам копие, предложи Пибоди. А ето какво ще отбележа аз в записките си. Добросъвестният и отзивчив гражданин господин Рикър идва на разпит не с един, не с двама, а с трима адвокати. Това ме кара да се питам какво те безпокои, Алекс. Държа да бъда подготвен, особено когато си имам работа с полицията. Не се и съмнявам. Но господи, странно е предвидлив човек като теб, бизнесмен с твоя калибър да не е подозирал, както твърди, за машинациите. Страхотна дума, нали, Пибоди? Една от десетте ми любими. Тогава да я повторим, за машинациите на личния си помощник и дългогодишен приятел Род Санди, да е живял в блажено неведение за плановете и заговорите на баща си и Санди. Би означавало, че си идиот, а? По скулите на Алекс изби руменина, но гласът му остана спокоен. Вярвах на Род. Моя грешка. О, и то каква? Говорим за години, Алекс. Приятелчето ти е трупало пари, плащани от баща ти, за да те шпионира, да доносничи. Може би се сещаш за някоя провалена сделка и се питаш дали не е било, защото старият е узнал и просто е решил да се погаври с теб. Затова ли съм тук? За да призная, че приятел, на когото имах доверие, ме е използвал за своя изгода и че баща ми обожава да усложнява живота ми? Признавам. Доброволно. Има ли още нещо? Има, доста. Сигурно си бесен. Отново признавам доброволно. На твое място бих потърсила някакво възмездие. И в замислено отмести поглед към Пибоди. Ако приятелката ми постъпва с мен по този начин и разбера. Колкото и бързо и надалеч да избяга, няма да й се размине. А, мога да бягам доста бързо, ако има от какво, обади се Пибоди. Бих я накарала да си плати. Как мислиш, че бих ти отмъстила, Пибоди? По възможно най-мъчителен и унизителен начин. Виждаш ли колко добре се познаваме? Разликата в ситуациите и характерите, както виждам, е, че аз не бих я затрила. Бих поискала да се мъчи и да живее в страх от мен дълго време. Но явно имаме различни представи за забавление. Забавно ли беше да убиеш Санди, Алекс? Това обвинение. Алекс само повдигна ръка и прекъсна адвоката. Рот е убит. Как? Беше забранила изтичането на информация и се убеди, че е имало полза. Не знае, помисли си тя. Неговата мрежа или не бе успяла да открие Санди, или не бе получила нареждане да го издири на всяка цена. Аз задавам въпросите тук. Предал те, измамил те и сега е мъртъв. Просто събрахме две и две. Разбира се, ако вярваме, че си бил невинна жертва. Ив нехайно се облегна назад. Възможно е двамата с Санди да сте били в комбина срещу баща ти. Вземате парите му и Санди му казва това, което искате да мисли. Достатъчно хитър си, за да ти хрумне. Точно така бих постъпил, ако знаех. В трудно положение си, Алекс. Кажи, че си знаел и ще се отървеш от подозренията за убийството на Санди. Но ако признаеш, тъй като той е заподозрян за Колтрейн, рискуваш да бъдеш обвинен в съучастие. Ако отречеш, ще се окажеш измаменият, който сигурно би поискал за действията на лейтенант Далас, започна Проктър, клиентът ми не може да бъде подведен под отговорност за действията на Ив не си направи труда нито да го изслуша, нито да го прекъсне. Просто продължи да се взира в Алекс. Най-сетне той прекъсна адвоката си и се наведе към нея. Не зная кога Рот се е хванал на въдицата на баща ми. Възнамерявам да открия, но все още не зная. Не зная и защо ме е предавал за пари. Вече няма начин да узная. Може би не мислите, че за мен има значение. Има, и то голямо. Не съм искал смъртта на Рот. Исках да разбера защо и дали той има нещо общо с смъртта на Ами.
Исках да го погледна в очите и да узная дали е бил способен да постъпи така сами с мен. И защо? Не само е бил способен, а го е извършил. Защо ли? Парите често са достатъчен мотив. Като се добави и секс и възможност да получи власт, не е нужно повече. За Бога, Алекс, може би той е чукал сестра ти още от колежа. Нямам сестра, така че това предположение. Пибоди, той може би наистина е наивник, който дори не подозира. Ив извади снимката на Клио Грейди, хвърли я на масата. Няма голяма семейна прилика, но е обяснимо, щом сте само наполовина брат и сестра. Алекс прикова поглед в снимката и Ив забеляза как лицето му постепенно пребледнява. Излезте, каза той на адвокатите си. Излезте всички. Господин Рикър, не е във ваш интерес да. Излезте или сте уволнени. Не откъсна поглед от Ив, когато адвокатите взеха куфърчетата си и напуснаха стаята. Ако лъжете за това, ако ме разигравате, ще използвам всички достъпни средства да бъдете лишена от значката си. Страшно ме изплаши. Не се подигравайте с мен. Гневът, несдържаната емоция, която прозираше зад него, даде на Ив някои от търсените отговори. Разговорът ни продължава да се записва. Значи отпращаш адвокатите си? Да, подяволите. Кажете ми коя е тази и какво общо има с мен. Морис отвори вратата на апартамента на Ами за Клио Грейди. Тя прекрачи прага, каза само. Морис. Протегна двете си ръце. Извинявай, че те забърквам, Клио. Не помислих. Няма за какво. Не бива да се залавяш с това сам. Тя беше моя приятелка. Искам да помогна. Изглеждаше толкова искрена, забеляза той. Гласът ти съвсем леко трепереше. Толкова лесно би и повярвал, ако не знаеше. Отдръпна се да изтори път, затвори вратата. Не зная дали бих се справил сам. Но когато близките ми помолиха. Не искат да идват отново. Не мога да ги упрекна. Но да преровя нещата и да ги опаковам. Тук е толкова голяма част от нея. И все пак я няма. Мога да се погрижа. Скоро излизам в отпуск. Лейтенантът знае, че съм тук днес. Защо не оставиш на мен, Морис? Не е нужно да. Не, обещах, че аз ще се заема. Няколко пъти започвах, но все. Се отчаивам. Сполучливи лъжи, помисли си той, с известна доза истина. Електрониката и все още е в полицията, но започнах с дрехите. Родителите й казаха да задържа каквото искам или да ги раздам на приятелките и тук. Откъде да зная кое на кого, Клио? Как бих могъл? Ще ти помогна. Тя се изправи, огледа хола. Винаги е поддържала ред и чистота около себе си. Тук, на работа. Караше всички ни да се чувстваме като мърлювци. Би искала нещата и да бъдат събрани и опаковани както подобава, ако разбираш какво искам да кажа. Сгрижай внимание. Точно така. Тя се обърна към него. Ще направим това за нея, Морис. Искаш ли първо да приключим с дрехите? Да, може би така е най-добре. Поведе я към спалнята, където бе започнал мъчителното опаковане на вещите на Ами. Сега продължи с тази задача заедно с жената, която, вярваше го, бе убила любимата му. Разговаряха за нея и за други неща. Гледаше Клио право в очите, докато сгъваше един от любимите пуловери на Ами. Можеше да понесе това. Можеше да позволява на тази жена да докосва вещите й, да говори за нея, да ходи из стаята, в която двамата сами бяха правили любов. Можеше да стори всичко, което е нужно и за сега, само за сега, да не изпитва нищо. Тръпка, само лека тръпка премина през него, когато Клио започна да прибира и опакова бижутата. Винаги знаеше как да ги съчетава. Очите й срещнаха неговите в огледалото, усмихнаха се. Аз нямам тази дарба. Възхищавах се. О! Повдигна чифт малки, семпли сребърни обици. Често носеше тези халки, поне на работа. Толкова и подхождаха. Нито простовати, нито твърде изискани. Бяха. Точно за нея. Болката раздираше сърцето му, но той направи каквото трябваше. Можеш да ги вземеш. О, не. Семейството й. Кучка, помисли си Морис, докато се взираше в нея. Студена кучка. Родителите й ми казаха да раздам бижутата на приятелките й. Тя би искала да вземеш тези обици, щом ти напомнят за нея. С удоволствие ще ги приема, щом си толкова сигурен. Искам да имам нещо за спомен. В очите й проблеснаха сълзи, когато се усмихна. Ще ги пазя. Зная. Имаше толкова много начини за убиване,
каза си Морис, докато запечатваха кутиите. Бавни и мъчителни или бързи, милостиви. Зверски. Всичките му бяха познати. Може би и на нея. По колко ли начини бе убивала? Дали бе почувствала нещо, отнемайки живота на Ами? Или просто бе изпълнила поставена задача, все едно опакова колет за изпращане? Искаше му се да й зададе този единствен въпрос. Вместо това я попита дали иска кафе. Всъщност, защо не? Аз ще го направя. Зная къде е всичко. Когато се отдалечи към кухнята, той я последва до хола и приклекна пред котето робот. Включи го и отнесе няколко кашона и мека опаковъчна хартия до един стол. Започна старателно да увива бледо-зелената ваза, в която тя бе натопила розите, изпратени от него. И котето замяука, както бе програмирано. Протегна бялото си копринено тяло, когато Клио се върна с кафето. Благодаря. Ръцете му бяха заети с кафе и опаковки, докато котето се провираше между краката на Клио. Тя обичаше това нещо. Клио погледна надолу, когато котето жално измяука и очите му я погледнаха с обожание. Много го обичаше. Ще го задържиш ли? Да, предполагам. Не съм мислил. Клио тихо се засмя, когато котето продължи да се търка, да мяука, да я гледа. Дали и роботите понякога се чувстват самотни? Бих се заклела, че това животинче жадува за малко внимание. Програмирано е за компания и... Аха. Добре, добре. Клио остави кафето, приклекна. Морис продължи да опакова, затаил дъх. Толкова са сладки, че човек се привързва към тях. Тя му купуваше малки играчки, дори котешка спалня. Клио взе котето. Леко го погали. Изведнъж изруга. Не ми казвай, че те е одраскало. Той остави опаковките, приближи се към нея. Не, но се порязах на нещо. Повдигна ръка и показа малкия, плитък разрез на показалеца. На нашийника. Проклетите камъчета. Кръвта му кипеше, но гласът му, пръстите му не трепнаха, когато хвана пострадалата ръка на Клио. Не е дълбоко, но ще го почистим. Няма нищо. Дръскотина. Трябва да се измие и дезинфекцира. Морис извади кърпичка от джоба си, попи кръвта. В банята и ще намериш всичко необходимо. Лекарско нареждане, каза той. Не мога да възразя. Връщам се веднага. Той сгъна кърпичката, пъхна я в плик за доказателства. Свали нашийника на котето, само за миг погледна бляскавите имитации на диаманти, които сам бе заострил. Прибра и него. После взе котето, потърка нос в козината му. Да, идваш с мен у дома. Няма да бъдеш самичко. Когато Клио се върна, той седеше на единия от столовете в хола. Всичко наред ли е? Попита Морис. Пръстът ми е като нов. Тя го повдигна, с прозрачна лепенка на върха. Къде е котето? Включих го на режим сън. Нехайно посочи топката бяла козина върху възглавничката. Клио, искам отново да ти благодаря за всичко, което направи днес. Помощта ти е неоценима. Но за сега спирам. Мисля, че свърших достатъчно за един ден. Предостатъчно. Клио сложи ръка на рамото му. Едва сдържа импулса си да скочи от стола, да я сграбчи за гърлото и да й зададе своя единствен въпрос. Какво почувства, докато я убиваше? Искаш ли да дойда утре, да ти помогна за останалото? Мога ли да ти се обадя? Не съм сигурен. Разбира се. По всяко време, Морис. Наистина. Всичко, от което се нуждаеш. Изчака, докато тя си тръгна, сви юмруци и се опита да визуализира напиращия гняв. Когато комуникаторът му звънна два пъти, което бе сигналът на Макнап, че е чисто, стана. Отиде да вземе спящото коте, възглавничката и играчките му. Отнесе само тях и нищо друго от дома на жената, която бе обичал. И кръвта на убиеца й. В стаята за разпити, Ив застана срещу Алекс от другата страна на масата. Искаш да ти повярвам, че баща ти никога не ти е казвал, че имаш полусестра? Искам да узная защо мислите, че имам. Виждал ли си Санди с тази жена? Не. Отговаряш прекалено бързо, Алекс. Познаваш се с Санди от колежа, а си абсолютно сигурен, че никога не си го виждал с нея. Не я познавам. Ако твърдите, че с Род са имали връзка, не съм знаел. Не ме е запознавал с всяка жена, с която се среща. Защо мислите, че ми е сестра? Майка е имала връзка с баща ти. За Бога. Баща ти е изпратил тази жена да следва в колеж. Платил е цялото й обучение,
продължи тя, когато видя как гневът му премина в озадачение. Била е на 6-месечна специализация в Штутгартския университет. Голям конкурент на твоята алма матер, нали? Футболно съперничество. Погледни по-внимателно. Казвам ви, не съм я виждал през живота си. Може би трябва да се върнеш към колежанските си години. Предпоследният курс и големия матч. Ти си бил героят. Приятелят ти все е седял на резервната скамейка. Не бяхме. Сближили сте се по-късно, усмихна се Ив. Познавахме се. Разбира се. Бяхме в приятелски отношения. Ив извади друга снимка на Клио, на 18 години. Опитай с тази, направена по онова време. Не съм. Замълча. Да, изглежда различно. По-млада и не само. С дълги и буйни руси коси. По-румено лице. Изглежда по-женствена, по-свежа. Нещо познато? Говорите за преди повече от 10 години. Не мога да си спомня всяка жена, която съм срещнал или видял. Сега вече ме лъжеш. Добре, просто ще продължим. Той стовари длан върху снимката, преди Ив да я дръпне. Коя е? Аз задавам въпроси, ти отговаряш. Е, спомни ли си? Не съм сигурен. Прилича на едно момиче, което често виждах на времето. Срод. Вече ставахме приятели, истински приятели. Видях го с нея няколко пъти, по-точно с момичето, за което ми напомня. Попитах коя е, защото прекарвахме доста време заедно и честно казано, струваше ми се привлекателна. Той беше потаен, каза само, че учила в Штутгартския. Спомних си за нея, защото я наричах мис Мистерия. Просто глупава шега, която подхвърлях месеци наред. Достатъчно дълго, за да си спомня за това и за нея. Не ми е сестра. Защо? Защото нямам сестра. Нима мислите, че не бих разбрал, че той. Баща ми не би я използвал срещу мен по някакъв начин. Че. Отново замълча и го изчака, докато размишлява. Мислите, че баща ми я е изпратил природ. Да го вербува за шпионин. Да го накара да се сближи с мен. Че през цялото време, от самото начало Рот е бил пионка на баща ми. Алекс стана от масата, застана до огледалното стъкло и се вгледа през собственото си отражение. Да, разбирам. Сега разбирам как го е организирал. Но това не означава, че тази жена е моя кръв, моя сестра, а само че е един от инструментите на Макс Рикър. Комуникаторът на Peabody звънна. Тя погледна съобщението, кимна на Ив. Скоро ще го потвърдим. Ако си откровен с мен и искрено желаеш да узнаеш кой е убил Колтрейн и защо, ще направиш това, което ти кажа сега. Какво трябва да направя? Да стоиш тук. Ще бъде нужно известно време, за да приключим случая и искам да останеш в управлението. Алекс продължи да се взира през стъклото. Няма за къде да бързам. Ив излезе в коридора да поговори с Peabody. Морис е успял. Макнап иска да отидем там. Излязла е от апартамента на Колтрейн. Ще я следваме по петите, връща се на работа. Това е голям плюс, защото все още не са приключили с жилището й. Докато ти разпитваше Рикър, получих безброй съобщения. Компютърът ти е заключен с парола и има защита. Ще го донесат при Фини. Все още не са намерили линк еднодневка. Носи го със себе си. Така бих правила аз. Ако е задържала пръстена на Колтрейн, не е при другите и бижута. Не са го открили. Совалката на календар пристига по график. Морис ще отнесе пробата в лабораторията, лично. Дикхет няма да се заяжда с него, промърмори Ив, визирайки главния лаборант. Не и с Морис. Иска ми се да я приберем, но не можем. Все още не. Трябват ни ДНК, пръстенът, линкът. Всяко от тези неща е достатъчно. Можем да я накараме сама да дойде тук. Да използваме убийството на Санди и връзката с Алекс Рикър. Вярваме, че той е извършил и двете убийства. Искаме от нея да се опита да си спомни нещо, защото търсим доказателства срещу него, но удряме на камък. Не е зле, Peabody. Погрижи се. Подготви конферентна зала, далеч от стаята за разпити. Не искам да се сблъска с Рауч, когато календар го доведе. Ив се обърна и позвани на Бокстър. Защо не сте намерили това, което ми трябва? Попита го. Работим по въпроса. Открихме парола в двойното дъно на сейфа за оръжието й. За банков сейф е. Преди да ми кажеш да се свържа с Рио, вече го направих. Заповедта не може да ни послужи пред банката. Нужна ни е отделна заповед, а нямаме достатъчно основание. По дяволите.
Почакай. Тук няма нищо, което да изглежда необичайно за живота на едно ченге. Нищо, което не може да си позволи с заплатата си. Никаква свръхмодерна електроника, бижута, творби на изкуството. Но има сериозен арсенал. С 6 оръжия повече, отколкото позволява уставът. Ножове за цяла армия. Не всички са разрешени от закона, но е получила колекционерски лиценз. Проверихме за отпечатъци, за кръв. Чисти са, като за изложба. Добре се грижи за инструментите си. Има ли кинжал? Няколко. Опаковахме ги за лабораторията. Продължавайте да ровите. Тя затвори, когато Пибоди се върна. Грейди ще се обади на лейтенанта и ще дойде. Въодушевена е, личеше си. Идеята да дойде и да ни пусне с тръв, да закопае Алекс. Просто изгаря от нетърпение. Добре. Поддържай връзка с Дикхед. Но не му звъни прекалено често, за да не нервничи. Ще работим с Грейди, Раучи Зибън едновременно, както се очертава. Ти поемаш Зибън. Дребна риба е, но това означава, че лесно ще се огъне. Просто е помагал на другар по чашка и сега е в кюпа. Действай бързо и сурово, Пибоди. Накарай го да напълни гащите от страх. О, Боже, о, Боже! Подскачайки на пръсти, Пибоди по три длани. Кой е въодушевен сега? Ив премести Алекс, уреди Клио да бъде отведена в конферентната зала веднага, щом пристигне. Закрачи, умувайки коя е най-добрата стратегия и бе готова, когато и съобщиха, че детектив Грейди е пристигнала. Грабна чаша кафе, чанта с папки и изчисли времето така, че да влезе в залата няколко минути след Пибоди. Благодаря ти, че се отзова. Говореше отчетливо, с сдържано негодование. Никакъв проблем, увери я Клио. Всички в екипа искаха да съдействат с каквото могат. Аз получих тази възможност. Чух, че сте арестували негодника. За сега. Придружават го трима адвокати и може да повика още. Искам разговорът ни да се записва. Нали не възразяваш? Не, разбира се. Искате ли кафе, детектив Грейди? Попита Пибоди. Да, благодаря. Чух за второто убийство. Род Санди, отново ли е Рикър? Така предполагаме. Ето как стоят нещата, заговори Ив с делови тон и седна срещу нея. Рикър и Санди убиват Колтрейн. Рикър очиства Санди и му приписва първото убийство. Номерът му би могъл да мине, но къде е мотивът на Санди? Няма доказателства за нещо между Колтрейн и Санди. Санди е пионка на Рикър. Бил е. Какъвто бащата, такъв и синът, свираме на Ив. Използваш една пионка, докато стане безполезна, а после я унищожаваш, за да не я използва някой друг. Кръвта на Рикър. Тя е отрова. Клио само се усмихна. Може би това е вашето мнение, но то няма да вкара Алекс Рикър в затвора за Ами. Ако нямате нищо друго, значи не сте толкова добра, за колкото ви смятат. Аз пратих стария на топло. Ив позволи в тона и да прозвучи гняв и известна гордост. Никой друг не успя. Не забравяй това. Ще тикна и отрочето му в кафеза. Повярвай ми. Тогава защо се нуждаете от мен? Работила си с нея. С Морис са били твърде близки. Не мога да изкопча това, което ми е нужно от него. Всичко е преплетено с емоции. Работили сте заедно, били сте приятелки. Според партньорката ми фактът, че си жена също е важен. Самата ти го каза, напомни и Пибоди. Жените могат да разговарят една с друга за неща, които не биха споделили с мъж. Може би дори с онзи, с когото спят. Плюс това и двете сте били ченгета. Никога не ми е споменавала за Рикър, не името му. Но както вече ви казах, говореше за мъж, с когото е имала връзка. Как скъсали и тя решила да се премести тук? Сигурно е споделила нещо повече, настояв. Нима твърдиш, че не си проявила любопитство? Че не си попитала какво се е случило? Беше си нейна работа. Подпитвах я от време на време. Сякаш с неохота, Клио се поколеба, отпи кафе. Не зная с какво ще помогне това, ако вече имате солидни доказателства, но няколко пъти неволно издаде това онова. Че имал пари, че често пътувала с него. Но просто не било писано да потръгне. Веднъж каза, че твърде много приличал на баща си, но нищо повече. Не любопитствах, защото не знаех, че говорим за Рикър, по дяволите. Намръщи се за миг. Ив почти видя колелцата, които се завъртяха в ума й. Какво да добави, какво да съчини. Знаете ли, помня, че каза нещо за някакъв негов приятел. С него били като сиамски близнаци и това я вбесявало. Каза,
че можело да помисли, че са любовници, ако той не бил твърде заед да чука нея. Не, не го е казала, мислено отрече Ив. Колтрейн никога не би изрекла нещо подобно. Приятелят не я харесвал, добави Клио. Имало напрежение помежду им. Накрая си разменили обидни реплики. Нарекал я курва. Ив си даде вид, че и вярва, при сви очи. Сигурна ли си в това? Точно тази дума ли е употребил? Така каза тя. Изкрещял я след нея, когато отишла да прибере някои свои неща от дома на бившето си гадже. Просто си тръгнала, без да каже нищо. Такава беше ми. Нямало смисъл от повече осложнения, щом всичко било приключило. Радвала се, че вече е свободна и решила да поиска прехвърляне тук. Но, подкани я Ив. Дълго размишлявах, опитвах се да си спомня някои нюанси. Бих казала, че наистина беше луда по Морис. Държеше на него. Но все още изпитваше някаква привързаност към бившия. Доколкото я познавах, бих казала, че ако Рикър се бе опитал отново да се сближи с нея, щеше да се върне при него. Възможно е да е използвал чувствата й, за да я подмами. Ив понечи да проговори, но позвъняване на комуникатора я прекъсна. Мамка му. Извинявай. Трябва да вдигна. Можем да използваме това, каза Пийбоди, когато Ив тръгна към вратата. Нюансите, както казваш, за да притиснем Рикър. Давай, Пийбоди, помисли си Ив и отговори на обаждането на Морис. Далас. В лабораторията съм. Клио Грейди е дъщеря на Макс Рикър. Ще направим втори тест, но... Това ми е достатъчно. Идвам, Далас. Трябва да присъствам, когато я арестуваш. Вече е при нас, разпитвам я. Мисли си, че ми помага да пипна Алекс Рикър. Не искам да те вижда, Морис. Няма да ме види. Той затвори, а Ив позвани на Бакстър. Бащинството е потвърдено. Свържи се с Рио. Искам заповед за банковия сейф. Бързо затвори и извади линка си, който звънеше. И комуникаторът запилка в ръката й. Видя рурк на дисплея на линка, троснато му каза да почака минута и отново включи комуникатора. Здрасти, лейтенант. Отново сме у дома, на планетата Земя. Довлечи задника си тук, календар. Регистрирай арестантите и си върви у дома. Ще изпълня първите две неща, но не и третото. Хайде, Далас, искам да видя развръзката. Ти решаваш. Пийбоди ще ти каже къде ще бъдат разпитите. Добра работа, детектив календар. Страхотна работа, мамка му. Ив прекрати трансмисията, включи линка. Да. Много си заета. Да, цял ден се опитвам да вместя час за маникюр. Една от срещите ми беше отменена и разполагам с малко време. Ще повторя думите на календар, и аз искам да видя развръзката. Има доста работа до нея. Щом толкова искаш да дойдеш, ще постоиш с Морис. Фини се зае с електрониката. Освен ако реши, че се нуждае от експертна помощ, бих искала при Морис да има приятел. Можеш да разчиташ на мен. Да, разбира се, помисли си тя. Тогава тръгвай насам. Страхотна работа, мамка му. Ив прибра линка в джоба си, отново извади комуникатора и се свърза с Фини. Попадение. Никакво обаждане на линка на Рикър. Ще й дам още време да се опита да поговори с татенцето. Като боксьор преди голям матч, Ив разкърши рамене и тръгна обратно към конферентната зала. 22. Номерът бе да постави всички играчи един до друг и да ги повали наведнъж. Времето бе съществен фактор. Ако се забавеше твърде много, Грейди щеше да заподозре нещо. Ще вземеш си стой, ще разпитате Зибън. Ти командваш. Обичам думата командваш. Пийбоди доволно се усмихна. А Грейди? Ще продължа с нея след минутка. Междувременно искам да й дам малко време и спокойствие да се обади на татко си, очаквайки похвала или инструкции. Но нужен ни е резервен план. Ив отново позвани на Фини. Не ме изнервяй, малката. Не мога да накарам онази жена да използва проклетия линк. Що се отнася до компютъра, Макнап се занимава с него. Ето какво. Цивилният експерт ще дойде, защото държи да участва, но искам да му поставиш друга задача, в случай че тя не използва линка. Ще трябва да поискаш разрешение от Уитни и Омега, но ето какво имам предвид. Харесва ми, каза Фини, след като я изслуша. Много ми харесва. Ще се справите ли? Всички тук сме магиосници, хлапе. Ще успеем. За по-малко от час. Ще бъде доста трудно, но цивилният може да помогне.
Тогава аз ще се заема с подготовката тук. Звънни ми, когато сме готови. Хитро, отбеляза Пийбоди, след като Ив затвори. Но как можеш да бъдеш сигурна, че няма да влязат в комбина, вместо да се обърнат един срещу друг? Сигурна съм, защото са такива, каквито са. Да дадем малко работа на Грейди и да действаме. Ив се върна в конферентната зала, показвайки известно раздразнение. Извинявай. От всякъде ме притискат час по-скоро да арестувам някого за Колтрейн. Ще продължа да разпитвам Рикър, но е костели в орех. Слушай, ако поговоря с началника ти, би ли останала да ни помогнеш? Имам файлове, които искам да прегледаш, да видим дали ще можеш да добавиш нещо или да посочиш връзка. Имам много точки, но трябва да ги свържа, за да поставим копелето на тясно. Аз ще се обадя. Шефът ми иска случаят да приключи скоро, както и всички ние. Чудесно! Искаш ли да повикаме още някого от колегите ти? Мога. Не, поне за сега. Ще прегледам файловете. Ще тръгнем оттам. Както желаеш. Ив извади няколко диска. Ако искаш помощ, само ми кажи. Оценявам това. Благодаря, че се съгласи да съдействаш, въпреки че всички от екипа ти се чувствахте засегнати. Такава е работата ни. Клио протегна ръка към дисковете. Бих сторила всичко, с което мога да помогна за залавянето на онзи шибаняк. Удобно ли ти е тук? Има ли кафе? Разбира се. Тогава ще остана колкото е нужно. Ще дойда да видя докъде си стигнала веднага, щом мога. Пийбоди, с мен. Какво й даде? Попита Пийбоди, когато тръгнаха по коридора. Нищо особено. Просто занимание, докато съчинява други малки лъжи. Върви при си с той зибън. Ив забеляза Рю, която вървеше към нея. Пречупи го, Пийбоди. Бързо и безмилостно. Днес е най-страхотният ми ден. Здравей, Рю. Ив изчака, докато Рю стигна до нея. Дъщерята на Рикър и моя главна заподозряна е в конферентната зала. Мисли, че ми помага да съберем доказателства срещу Алекс. Ще изпратя двама униформени да стоят пред вратата, за всеки случай, но в стаята има подслушвателни. Сложила си подслушвателни. Но... Попитах я още в самото начало дали има нещо против разговора ни да се записва. Каза, че няма, при включен запис. Съмнително, но ще издържи. Алекс е в една от стаите за посетители. Мога да го пусна, няма какво повече да ми каже на този етап, но мисля, че е добре да остане до финала. Престъпник е, но истински е държал на Колтрейн. Баща му, сестра му и най-добрият му приятел се опитаха да го натопят за убийството й, без окото им да мигне. Мисля, че заслужава да види възмездието. С покъсите си крака и тънки токчета, Рио ситнеше след широките крачки на Ив. Което ще бъде? Пийбоди ще накара Зибън да пропее за Рауч. Аз ще развържа езика на Рауч за Рикър и вероятно за Санди и Грейди. После ще изтръгна признание от Грейди за Колтрейн и Санди и накрая за баща й. Това ли е всичко? Всички са свързани. Ще паднат един след друг като плочки за домино. Или къщички от карти. Все едно, ще паднат. Ив спря до автомата за напитки, извади кредити. Вземи ми чаша пепси. Не искам да докосвам проклетата машина. Както съм напушена, ще гръмне. Странни навици имаш, Далас. Ив огледа елегантните високи обувки на Рю, докато заместник областната прокурорка поръчваше пепси. Поне не съм на кокили. Дълго ще сновем от стая в стая. Краката ти ще заплачат, докато приключим. Ив отпи, разкри и плана. Искам Морис да наблюдава всичко, което пожелае. Майра настоява да присъства на разпита на Грейди. Мога да се погрижа за това. Ако твоите хора открият нещо в банковия сейф, в което не се и съмнявам, няма да ти бъде нужна цялата тази суматоха. Не е достатъчно. Разбира се, ако пръстенът е там, а може би и нещо друго, ще мога да я арестувам. Но няма да бъде достатъчно възмездие, според мен. Обещах на Морис справедливост за Колтрейн. Бе обещала същото и на убитата. Ще се постарая да го получи, доколкото е възможно. Ако успееш с тази тактика, много ще улесниш работата ми. Ще разчитам на теб да я свършиш. Ехо. Календър дотича при тях, с огромни тъмни кръгове около очите. Може ли глътка от това? Попита и грабна чашата от ръката на Ив. Шумно отпи. Благодаря. Задръж го. Още веднъж благодаря. Си стой при заличителя.
Отведох другия негодник в стая за разпития, както нареди. Преглътна още пепси. Заслужавам да гледам как се пържи. Няма само да гледаш. Ще влезеш при него с мен. В стаята за разпити. Уморените очи на Календър засияха. Мамка му, това е супер. Заслужаваш го. Отивам да заема мястото си, каза Рио. Успех. Как се справи с този тип? Използвах това, което имам, започна Календър. Надарено момиче съм. Примигна с уморените си клепачи. Зазяпа се в циците ми, както всички. Кой би го упрекнал? Да, наистина са изключителни. Използвай ги, щом това помага. Все още не е споменал за адвокат, но мисли по въпроса. Личи си. Нека поиска. Няма значение. Ако настоява за адвокат, няма да се спазарим. Ще се държа като гадняка. Може би ще бъдеш шокирана. Да вървим. И влезе. Запис включен, припряно каза тя, без дори да погледне едрия, широкоплещест мъж, приведен над масата. Съобщи датата, часа и имената на присъстващите, размахвайки пръст срещу него да мълчи. Широко лице, късо подстригана коса, стърчаща като четка. Страх в очите. И вседна. Полицай Рауч, добре дошли на земята, започна с усмивка. Имате право да мълчите. Гледаше го съсредоточено, докато му четеше правата. Разбирате ли правата и задълженията си? Да, разбирам. Не разбирам само защо, по дяволите, е нужно да ми ги разяснявате. Не разбирам защо бях довлечен тук като престъпник. Ив се наведе напред. О, напротив, отлично разбирате. И когато се върнете там, горе, няма да бъдете на работа, а в килия. Може би съвсем близо до стария ви приятел Макс Рикър. Явно сте полудели. Искам. Кажи думата, адвокат, и с теб е свършено. Вдигна пръст срещу него, сви палец. Няма да ти дам право да се защитиш, просто ще изтупам пръхта от ръцете си, когато бъдеш изправен пред съда и осъден за заговор за убийство на полицай. Заго. Дъхът му буквално секна, а лицето му стана червено като рак. Никога. Какво става тук, по дяволите? Не съм убил никого. Затова е фразата заговор за убийство. Не е нужно да си пряк извършител, за да получиш тежка присъда. Такъв е животът, Рауч. Всъщност няма да бъде толкова лошо, щом вече живееш на Омега. Само ще трябва да се простиш с плановете си да се пенсионираш и да се установиш, да кажем, в Южна Франция. Ив се усмихна, когато всяка капка руменина от гняв изчезна от лицето му. Това те чака, Рауч. Календър пристъпи към него, предложи му чаша вода. Очевидно имаш нужда от глътка. Господи, убийство на полицай. Какъв ужас! Бивш надзирател да бъде затворен в килия заедно с нещастниците, с които се е гаврил. Ох, не го пожелавам на никого. Другарчето ти зибане в друга стая за разпити, добави Ив. И ще се преобърне бързо като дресирано кученце. Само едно почукване на тази врата, преди ти да изпълниш коронния си номер и признанията ти няма да ми бъдат нужни. Календър подсвирна. На твое място бих молила на колене за милост. Не зная за какво говори тя. Гледаше Календър, докато над горната му устна се появяваха ситни капки пот. Бог ми е свидетел, не съм убил никого. Не зная за никакво убийство на полицай. Защо да участвам в заговор? Разбирам те. Календър го потупа по рамото с съчувствие. Но, съжалявам, че трябва да го кажа при тези обстоятелства, станал си първа дружка с Макс Рикър. Лично аз открих доказателствата. До някъде се чувствам отговорна за това, което се случва в момента. Нали знаеш, просто свърших работата си. Подправеният регистър, линка еднодневка в канцеларията ти. Текстовите съобщения. Плюс. О, Южна Франция. Календър погледна Ив, сякаш току-що бе разбрала. Трансмисиите до бившата съпруга. Които издават, че и тя е в Кюпа. Точно сега я арестуват със същото обвинение, заговор за убийство, освен данъчни измами, пране на пари, подкуп и ред други престъпления. Луан нямаше нищо общо. Правеше каквото и кажа. Какво от това, по дяволите? Макс Рикър е поръчал убийство на полицейски служител, детектив Амарилис Колтрейн, Полинка, който ти си му давал. Плащал ти е за услугата. Многократни плащания, които вече са документирани. Искал си заличаване на посещения от регистъра и изтриване на входящи и изходящи трансмисии от Изрикър.
Дал си му шибаното оръжие, отнело живота на Колтрейн. Гледай мен, мен. Сопна се тя, когато Рауч отчаяно отмести поглед от Колтрейн. Познавах Колтрейн. Повярвай ми, като ти кажа, че го приемам лично и не давам пет пари, че ти алчната ти бивша жена ще прекарате остатъка от живота си в килии. Всеки ден ще си устройвам малко празненство по този случай. Вярваш ли ми? Да. Календър преглътна така, че да бъде чута. Уау, аз също. Ето каква сделка ти предлагам. Ще го направя само веднъж и се надявам да не си твърде глупав и да приемеш. Обвиненията в заговор ще бъдат снети от теб и съпругата ти, ако признаеш за подкупите и сблъсъка на интереси, за подправянето на регистъра. Ще получиш от 10 до 15 години на земята, в случай че ни сътрудничиш и ни кажеш всичко за комуникациите на Макс Рикър. 10 до 15 на земята са повод за празнуване в сравнение с доживотен затвор на Омега без право на помилване. Календър отново го потупа по рамото. На твое място бих запяла като пойна птичка. Какво мислиш? Рауч изтри потта над устната си, прочисти гърло и запя. Когато приключи, Календър излезе от стаята си в върхът. Сериозно. Сякаш щапата изскочи и той избълва всичко като нещо, което бликва и изтича наведнъж. Наистина съм капнала. Върви си у дома, поспи. Свърши важна работа тук. Много съм доволна. Здрасти, Пибоди. Помогнах на Далас да подреди пъзела. Чао. Изглежда смазана, както и Систо. Но и ние подредихме своя пъзел. Ще сравним записките си. И в кимна на Рю, която излезе от стаята за наблюдение. Ще поговорим в движение. Трябва ни. Морис. Този човек е наивник. Алчен наивник. Сълчността и наивността си е помогнал за убийството й. Зная, че 10 до 15 може би изглеждат недостатъчни, че може би. Не, прекъсна я той, поклати глава. Достатъчно са. За него. Можеш да отидеш с Рио. Вие двамата и Майра можете да наблюдавате следващата фаза. Подготвили сме стаята. Тя извади комуникатора си, звънеше Бокстър. Вървете. Почти сме готови да започнем. Изчака, докато Морис се отдалечи достатъчно, за да не чува, преди да вдигне. Казвай. Цяло състояние в брой, кредитни карти, фалшиви документи за самоличност и номера, предполагам на банкови сметки. Нерегистриран линк и джобен компютър, все още неактивирани. И големия кос, Далас. Пръстенът на Колтрейн. Опаковай го, опиши го и го донеси. Заслужи днешните си понички, Бокстър. Изпържи я, Далас. Бъди сигурен в това. Затвори комуникатора и позвани на Фини. Клъвна ли? Нищо на линковете. А компютъра й? Скрила е всичко зад пароли и защити. Притежава известни умения, но не може да се мери с мен. Току-що достигнах до съдържанието. Тогава планва. Рурк? Ти го повикай. Хей, Баровец, женатите иска тук. Ив направи гримаса при думите женати, но свира мене, когато се появи образът на Рурк. Здрасти, скъпа. Не ме наричай скъпа. Нямам време за губене. Уреди ли го? Готов съм, когато ти си готова. Държа да отбележа, че идеята ти е гениална. Удоволствие е да участвам. Така си и помислих. Ще ти позвъня два пъти, когато съм готова. Харесва ми обръщението скъпа, отбеляза Пибоди. Старомодно и романтично. Особено с този акцент. Пибоди. Просто мисля на глас. Е, да я изпържим. Започваме. Когато стигна до конферентната зала, Ив спря да даде нови нареждания на униформените. Няма да ми избяга, но ако все пак опита, дръжте я. Влезе в залата. Грейди седеше на конферентната маса, пиеше кафе и се взираше в екрана. Изглеждаше доволна от себе си, забеляза Ив. Тъкмо щях да тръгна да ви търся. Мисля, че попаднах на нещо. Интересно, аз също. Ти ми помогна да го открия. Така ли? Лицето на Клио засия от искрена радост. Мога ли да присъствам, когато арестувате негодника? На централно място. Вярваш ли, че злото е в кръвта? Спокойно попита Ив. Нали разбираш, че се предава от поколение на поколение? Лично аз вярвам до някъде. Когато човек работи в полицията дълго време, вижда, че нещата не са толкова прости. Някои хора изпълзяват от кълта и водят сносен живот. Други имат добро потекло, а пълзят в кълта, защото така им харесва. Отново до някъде кръвта на Рикър носи злото.
Алекс Рикър не притежава ума на баща си. Само се опитва да му подражава. Не искам да обидя никого, но беше крайно време някой да го притисне. Може би. Проблемът му е бил обвързването с жената. Не достатъчно сериозно, за да промени живота си, но достатъчно, за да си навлече неприятности. Момчето има чувствителна жилка, сантиментална, бих казала. Мъже. Поклати глава. Мислят се за по-силни, по-печени от нас, но ние знаем истината. Най-хладнокръвните убийци, на които съм попадала, са били жени. Да се върнем на кръвта. Любопитна съм да узная дали си била студена, кръвосърдечна кучка, преди да разбереш, че си от кръвта на Рикър или си станала такава след това. Не бързай да отговаряш, продължи Ив, когато Грейди бавно се изправи. Да уредим формалностите. Клио Грейди, арестувана сте за убийствата на Амарилис Колтрейн и Род Санди. Други обвинения. Клио посегна към оръжието си, Ив, към своето. Извадиха ги едновременно. С удоволствие бих го сторила, заговори Ив. Бих преливала от радост, докато гледам как падаш. Но може би ти ще ме повалиш. Може би. Тогава партньорката ми, чието оръжие е допряно до тила ти, ще натисне спусъка. Няма да излезеш от тази стая на крака, Грейди. Свали оръжието или ще вкусиш от онова, което си причинила на Колтрейн. Моето е на максимална. Паднеш ли, няма вече да станеш. Може би. Но партньорката ми ще стреля в тила ти. Свали го. Да, мамка му. Отдръпни се от. Ив стреля. Оръжието и бе на най-слабата степен и Клио само потрепери, залитна назад и нейното изтрака на пода. Беше забавно. Наивно от моя страна, но дяволски забавно. Вземи оръжието и пий боди. Готово, лейтенант. И на мен ми беше забавно. Ръцете зад гърба, Клио. Ив прибра оръжието си, извади белезниците. О, само се опитай да побегнеш към вратата, подкания тя. Ще имам повод да сритам задника ти. Лесно е да го кажеш, когато и двете сте въоръжени. Да, усмихна се Ив. Да го повторя ли? Не можеш да докажеш нищо. Така ли? Да се обзаложим. Блъсна Клио към един стол, сложи и белезниците и я закупча за облегалката, докато и прочете обновената версия на правата при арест. Без капка кръв по ръцете ми, помисли си Ив. Майра беше права, промърмори тя и поклати глава, когато срещна въпросителния поглед на Пийбоди. Нищо. Зная, че си дъщеря на Макс Рикър, заговори на Клио. Зная, че ти си издирила Род Санди да доносничи на баща ти за сина му. Зная, че поддържаш връзка с него от изпращането му на Омега и че сте разменили съобщения в нощта на убийството на Колтрейн. Може да отнеса някой шамар за това или да ми коства работата, но не можеш да ми припишеш убийство. О, мога. Ти го потърси, нали? Тръгна да търсиш щатенцето. И какво от това? Не е престъпление. Надявала си се да получиш обич и нежност. Горкото нещастно кутре. Обидата накара Клио да разтърси белезниците. Зная за теб, зная, че си била отгледана от държавата. Дори не знаеш откъде произхождаш. Толкова си жалка. Зная коя съм сега. Ив обърна стол, възседна го и опря ръце на облегалката. Макс Рикър те е изпратил в колеж. Плащал е таксите ти. Е, и? Не е престъпление. Но не е било безвъзмездно. Той не дава нищо даром. На никого. От друга страна, за теб е било удоволствие да натриеш носа на брат си. Полубрат. Полубратът, който е получавал цялото внимание и привилегии през всички онези години. Синът. Мъжете толкова много държат да имат синове. Зависи от сина. Род Санди е бил лесен за манипулиране. Умирал е от завист към Алекс. Само е трябвало да посееш семената, да му разкриеш възможността и наградата. Не можеш да го докажеш, защото... О, да, точно така. Той е мъртъв. Намерихме кинжала ти, Клио. Колекционер съм. Имам лиценз. Клио се прозина прочувствено. Бих поискала адвокат, но така е адски забавно. Получихме достъп до банковия ти сейф. Пръстенът на Колтрейн беше там. Толкова е глупаво. Че ние да вземе трофей, който е улика за убийство. Клио нехайно тръсна рамене с израз на отекчение. Даде ми го да го понося 2 дни преди смъртта си. Пазех го там от уважение. Да, този номер ще мине. Мислиш ли, че ще мине, Пийбоди? Не, дори в свят на танцуващи розови феи. Поклащайки глава, Пийбоди се надигна и седна на масата. Обзалагам се,
че Макс Рикър е казал да се отърве от пръстена заедно с всичко останало. Но наистина е красива дрънкулка. Усмихна се на Клио. Просто си го искала. Тя ми го даде. Не можете да докажете друго. Въобразяваш си, че Макс Рикър ще те отърве? Ив изрече въпроса с лека насмешка. Че ще използва влиянието и връзките си, за да те измъкне. Може би щеше да опита, ако го беше грижа за теб. Клио отново разтърси белезниците и Ив долови в очите и жажда за кръв. Нищо не знаеш. Зная, че те е използвал. Взаимно сте се използвали, за да получите това, което искате. Да нараните Алекс. Щом е трябвало Колтрейн да умре, за да го съсипете, голяма работа. Не е означавала нищо за вас. Колко други хора си убила по негова поръчка? Ти ми кажи. Имаш само косвени улики, предположения. Нямаш нищо, кучко. Имам достатъчно. Ив се изправи. Той не обича нищо, Клио, не поставя нищо над себе си. Била си интересна и полезна за него известно време, но вече си изпяла песента си. Готов е да се отърве от теб като от тумор. Нямаш нищо, процеди Клио през зъби. Нищо не знаеш. Добре. Може би ще го получа от самия извор. Ив даде знак на Рурк. Можеш да видиш всичко на екрана, Клио. Ще предам на татко ти много поздрави от теб. Странно бе да бъде в конферентната зала, да знае, че все още е там и в същото време да гледа образа си на стенния екран. Да знае, че е на мястото си, а когато се огледа наоколо, да вижда студена бетонна килия. Да вижда мъжа върху ниската тясна кушетка в невзрачната сива кутия. Забеляза, че затворът не му се отразява добре. Косата му оредяваше, тялото му бе започнало да провисва, кожата да пожълтява. Но очите му изглеждаха будни и зли, както винаги. Здравей, Макс. Той бавно се надигна. Ив долови тръпките, на изненада, вълнение, страх. Не можеше да бъде сигурна. Лейтенант Далас. Оголи зъби в свирепа усмивка, когато скочи на крака. Премина през холографското изображение и отраска ръцете си в стената, която му попречи да се втурне напред. Да, и аз се радвам да те видя отново. Можеш да седнеш. Ще си поговорим. Макс се обърна, застана срещу нея, толкова близо, че лицата им почти се докосваха. Макар да знаеше, че е невъзможно, тя почти усещаше дъха му върху кожата си. Не съм длъжен да разговарям с вас. Холографското ви присъствие е нарушение на правата ми. Мисля, че ще пожелаеш да разговаряш с мен. Що се отнася до правата ти, нека ти ги припомня. След като го направи, Ив се усмихна. Отново те пипнах, Макс. Заговор за убийство на полицейски служител. Знаем, че ти си поръчал удара срещу Колтрейн. Разкрихме схемата. Искам лично да ти кажа, че отново ще бъдеш обвинен и ще получиш още една доживотна присъда. Този път Макс седна, с ръце на коленете. Не зная за какво говорите. Но и да знаех, какво значение има за мен. Някаква кучка е мъртва. Хванахме Рауч, така че вече няма да бъде твое вярно куче. Освен това директорът знае за игрите ти и повече няма да ги допусне. Край на сладките приказки с приятели и роднини на земята, Макс. Чертите му станаха сурови. Все ще се намери някой готов да се спазарим. Винаги се намира. Някой ден ще ми лепнат и друга доживотна присъда за твоето убийство. Сериозно се замислям за това. Санди също вече няма да ти помага. Мъртъв е. За миг на лицето му се изписа гняв, но отново стана хладно и сурово. Жалко, но винаги ще се намери и друг Санди. Синът ти се обърна срещу теб. Вече няма върху кого да изливаш гнева си, Макс. Синът ми е безполезен. Не успя дори да научи една жена да знае мястото си. Вкара полицайка в леглото си, а не можа да я купи. Усмивка, лукава и ехидна, заигра на устните му. С радост помогна за убийството, когато го предложих и организирах. Моля те, Алекс е голямото разочарование в живота ти, защото е отказал да действа по твоя начин. Не е убил Колтрейн. Момичето ти е при мен, Макс. Не зная за какво говорите. Обърна се и се приведе като сърдито хлапе. Стига толкова, писна ми от вас. Клио е арестувана по обвинение в две убийства. Не се е допитала до теб, преди да убие Санди. Лошо момиче. Тя се издъни, Макс, и сега и двамата ще си платите. Планът ви не сполучи по нейна вина. С израз на съчувствие и разбиране, тя се облегна с гръб на стената, когато Макс отново се опита да се приближи към нея.
Наистина си пълен провал като баща, но може би щом с теб вече е свършено, ще поискаш да помогнеш на нея. Поеми цялата вина, кажи нещо в нейна защита. Принудил си я, изнудвал си я, промивал си мозъка и заплашвал си я. Може би ще ме убедиш да смекча обвиненията. Тя е ченье, по дяволите. Може би ще успея да издействам 20 години, вместо до живот. Все пак е твоя кръв. Клио е нищожество. Винаги е била и ще си остане жалко нищожество. Всичко, което има, го е получила от мен и той повече, отколкото заслужава. Не я съдете за Колтрейн. Аз съм един стар затворник, добави с насмешка. Не нося отговорност за нещо, което някаква кучка е извършила на земята. Нямате доказателства срещу мен. Кучката е твоя дъщеря, Макс. Не ми е никаква и няма да получи нищо повече. Мразеше Алекс. Мразеше го, защото е мой син, наследник. Очевидно е убила онази мръсница, за да го накара да страда и това няма нищо общо с мен. Преди малко се опитваше да ми кажеш, че Алекс е извършил убийството. Но Алекс не му стиска. Клио поне знае как да преследва онова, което иска, с всички средства. Но и липсва умът на Алекс. Ако събереш двамата в едно, може да се получи пълноценен човек. Какво те кара да вярваш, че Клио Грейди е убила детектив Колтрейн? Той отново се усмихна. Искаше да го направи още когато Алекс живееше с полицайката в Атланта. Разубедих я, така че нямам вина. Тя не означава нищо за мен. Затворете я. Тъпа кучка. Тъпа кучка. Удари се умрук по кушетката. Тъпа кучка, повтори безброй пъти. Изключи холограмата, нареди Ив, но горчивият рефрен продължи да отеква в съзнанието й, когато погледна Клио. Татко ти е в много лошо настроение, отбеляза тя. Забеляза сълзи. Съвсем леко проблясваха презеростта в очите на Клио. Той лъже. О, да, но не и за това. Разкрихме ви, Клио, и него, и теб. Навярно си проумяла, освен ако си пълна глупачка, че той няма да помръдне пръста си за теб. Искам сделка. Няма да я получиш. Ив отново седна и се постара Клио да прочете истината в очите й. Предумишлено убийство за Колтрейн. Имаме достатъчно доказателства. Връзката ти с Рикър ще им придаде по-голяма сила. Искам сделка, мамка му. Няма да я получиш, мамка му. Не и за Колтрейн. Поне докато дишам. Искала си да се харесаш на татенце той да нараниш брат си и затова си убила един невинен човек. Полицай като теб, партньор. Ще плащаш за нея до края на живота си. И за Санди. Той не е толкова важен за мен, факт, но това е работата ми. Ще платиш и за него. Тогава няма какво повече да си кажем. От теб зависи. Да я регистрираме, Пибоди, две предумишлени убийства. Дайте ми нещо, по дяволите. Искате нещо, детектив? Проява на снисходителност от мен. Фактът, че си в съзнание и не си обляна в кръв е единственото, което ще получиш. Зная за връзките на Макс. Познавам хората, които не успяхте да хванете. Зная къде има сметки, в които има достатъчно, за да плаща на тези хора. Не ме е грижа. Едно добро ченге е убито, така че, повярвай ми, не ме интересуват жалките ти пазарлъци. Не можеш да ми предложиш нищо дори наполовина толкова ценно, колкото удоволствието да зная, че ще прекараш остатъка от живота си в килия. Ив замълча за миг, придавайки си замислен вид. Но ще ти дам шанс да си отмъстиш на Макс Рикър. Да стовариш чука върху главата му. Забеляза интереса, който събуди и новия прилив на ярост. И се възползва. Той казва, че за него няма значение, но знаеш, че не е така. Още една доживотна присъда, без вратички, през които да протяга ръце и да дърпа конците. Лиши го и от малкото влияние, което му е останало. Ще ти дам една единствена възможност, тук и сега. Изляза ли, губиш я. Върни му го тъпкано, Клио. Отмъсти му, че те захвърли като буклук. Идеята беше негова. Колтрейн искаше я мъртва и го организира. Не е единствената. Ив отново седна. Да започнем с нея. Запазил е част от връзките си в Атланта. Използва ги, когато тя подаде молба за прехвърляне, за да й разчисти пътя до Нью-Йорк, до моя отдел. Ако не беше захапала, аз щях да се преместя където отиде. Но не ми създаде проблеми. Набелязал я е заради Алекс. Бяха разменили гневни думи преди и след залавянето му. Да, отдавна се бе заканил да му даде урок. Беше го предупредил, че ще си плати. Колтрейн беше разплатата.
Ти си се обадила на Ами в онази нощ. Макс състави плана. Трябваше Санди да убеди Алекс да дойдат в Нью-Йорк за известно време във връзка с някаква бизнес сделка. Санди знаеше, че Алекс има угризения заради Колтрейн и използва това. Накара го да се свърже с нея, да я покани да се видят. После беше лесно. Санди посъветва Алекс да излезе да се поразходи. Аз извъннах, казах и, че съм попаднала на гореща следа по случая в китайския квартал и трябва да се срещнем. Макс ми беше казал как иска да стане и изпълних желанието му. Причакала си я на стълбите. Само я зашеметих. Макс настоя да бъде извършено точно по този начин. Отнесох я в мазето, свестих я, за да й предам посланието му. Алекс желая смъртта ти, кучко. Алекс взе проклетото ти оръжие, за да го допре до гърлото ти. Усещаш ли? Никоя не може да зареже един рикър и да остане жива. Той искаше Колтрейн да умре, вярвайки, че убийството й е поръчено от Алекс. Ако бъде заловен и осъден, още по-добре. Каквото и да стане, това беше отмъщението. Още по-вълнуващо бе да се осъществи на твоя територия. Леко жегване. Често мисли за теб. Ти също ще мислиш, увери Ив. Епилог. Когато всичко бе приключило, Ив изпитваше колкото задоволство, толкова и отвращение. Нареди на униформените да отведат Клио в ареста. Ще останеш ли? Попита Пийбоди. Не, нямам желание. Аз ще се погрижа, предложи партньорката й. Наистина е потресаващо. Убила е повече от 10 души за него. Само защото е наредил. Не, не само. Отчасти, а останалото? Просто го носи в себе си. Бог знае защо. Ще допиша доклада. Искам да го направя, добави тя, преди Ив да проговори. За Колтрейн. Добре. Сама в конферентната зала, Ив просто седна. Твърде много тързания, осъзна тя. Твърде много натрапчиви мисли. Морис влезе безшумно, седна срещу нея. Благодаря ти. По причини, които не можеше да назове, Ив се подпря с лакти на масата и потърка парещите си очи. Изпитваш известно съчувствие към нея. Не зная какво изпитвам, промълви тя. Искрица съчувствие към жената, чието баща е способен на такова презрение. Видях лицето й, докато той ти говореше за нея. Думите му я разкъсаха. Радвах се и в същото време аз изпитах искрицата съчувствие. Ив отпусна ръце. Заслужаваше го. Всичко. Дори повече. Да. И все пак. Това ни прави различни от нея, Ив. Можем да й съчувстваме, въпреки всичко. Тази вечер заминавам за Атланта. Искам да кажа на семейството й, че убиецът. Убийците ще получат справедливо наказание. Държа да го направя лично. Е, добре. Разбира се. Ще. Едва се осмели да попита, ще се върнеш ли? Да. Тук е мястото ми, работата ми. Ще се върна. Той сложи кутийка на масата. Това беше нейно. Искам да го дам на теб. Морис, не мога. Дребно е. Повдигна капака. Вътре имаше кристална пеперуда с разперени криле, покрити с бляскави камъчета. Каза ми, че било първото нещо, което си купила при пристигането си тук. Че винаги я кара да се усмихва. Ще означава много за мен, ако я приемеш. Ив кимна, сложи ръка върху неговата. Този път не беше просто работа. Зная. Но за теб никога не е. Морис стана, приближи се към нея. Обхвана лицето и леко я целуна по устните. Ще се върна. Обещавам, каза и я остави с бляскавата пеперуда. Загуби представа за времето, докато седеше там и чакаше да се успокои, да дойде на себе си. Не знаеше колко е седяла така, когато Рурк влезе в стаята. Седна срещу нея, като Морис. Изпитателно се вгледа в лицето й. Уморена съм, каза тя. Зная. Искам да се чувствам доволна, а не мога. Свърших добра работа, зная. Всички свършихме добра работа. Но не мога да се почувствам удовлетворена. Просто съм уморена. Пое си дъх. Исках да се измъчва и знаех, че Рикър ще й причини точно това. Очаквах го. Исках го. Имах достатъчно улики срещу нея и без него. Но... Колтрейн и Морис заслужаваха нещо повече. И двамата знаем, че арест не означава присъда. Рио щеше да я срази. Но да, Колтрейн и Морис заслужават нещо повече. Двамата се обърнаха един срещу друг толкова лесно. Нападнаха се и взаимно се очерняха без колебание, без угризения.
Въпреки че злорадствах, докато наблюдавах Рикър в бетонната килия, просто беше разтърсващо двама души, между които би трябвало да има лоялност, да се нахвърлят един върху друг като лешояди на мърша. Тя изпитва нещо към него. Може би това е проблемът. Така е, права си. Но то не й попречи. Ти знаеше, че изпитва нещо, макар и извратено, и го използва. Това се казва добра работа, лейтенант. Рурк докосна отворената кутийка. Какво има тук? Била е на Колтрейн. Морис. Настоя да я взема. Над бляскавите крилца той се усмихна. Мисля, че занапред ще можеш да я гледаш и да се чувстваш спокойна. Ще си тръгваме ли вече? Да. Пибоди ще се погрижи за досадните подробности. Да си вървим у дома и да прекараме една приятна вечер, благодарни, че сме такива, каквито сме. Ив затвори кутийката, пъхна я в джоба си. Заобиколи масата и го прегърна. Благодарна съм. Господи, искам да си похапвам пуканки и да се наливам с вино, гледайки филм с много експлозии, а после да правим пиянски секс на пода. Странно, точно такива са плановете ми. Той я завъртя, хвана ръката й. Идеални сме един за друг. Макар и да не преливаше от радост, докато вървяха към ескалаторите, Ив определено се чувстваше по-добре.